Този канал се стреми към стойност. За да продължи по този път, подкрепи го в Patreon, Revolut, PayPal и с бутона Thanks. Ти си мой чеф в 3 март и Сан Стефано се крият корените на руското влияние в България. Абсолютно преднамерена измама и това се вижда от записките на Игнатия. Попитайте някой в Гърция, в Сърбия, която е балканска държава, която е била част от Османската империя. Те чувстват ли се бивши роби? Не. Ще ви извадат очите с пръсти. Не мога да влеза в ролята на хирург на, на това болно това заболяване, рашизъм общество. Иво става главен директор на БТА веднага след промените. Хората припознаха в мое лице човека на промяната. Цяла година бях изпълняваш должността, докато не свалихме Луканов, за което аз имам също малък принос. А в убийството имаш ли принос? На една голяма конференция в НДК поисках поставката не на кого да им, и на Тодо Живков и стана голям скандал. <сък> добре, бе, може... човек, що не си бил в лагер тогава? Искаха да ме бият в Добрич на представянето на книгата ми, изпратени от фюрера на Възраждане. Значи важно е на държавата да я добре, пък ти да мреш. Това е точно руския менталитет. И мнозина в България го споделят. Юксел Кадриев чете в новините президента Парванов колко е възмутен, как съм започнал лична война срещу него. Ти си бил част от държавната сигурност на Народна република България. Ако бях от тях, нямаше да бъда непрекъснато да уволняван по време на демокрацията. Правил съм груби калкулации, сигурно поне половин милион пропуснати ползи. Аз там имам една вечна смъртна присъда в тези среди. Веднъж се скарах жестоко с един съветски кореспондент, като му казах, че в България се живее по-добре. Толкова много се е доса, че по едно време ми каза, добре, аз сега ще издам една военна тайна. Най-сериозно, не, не на шега. Викам. Здравейте, скъпи приятели на канала Чефо. Вие сте с новата ни поредица, едно на едно, в която така се старая да каня хора, които могат да дадат някаква стойност на интернет съдържанието като цяло. И със сигурност да намеря един баланс между това, което е важно да се чуе и това, което е гледаемо. Защото, знаете, че понякога, само и само за да достигнем някакви гледания, правим някои големи компромиси с хората, които каним в нашите YouTube канали. Аз компромис бих казал, че няма да направя. И именно за това госта до мен днес е един от най-утвърдените български журналисти блогъри, всъщност който не знае какво е блогър, това е като влогър, обаче на предишното поколение, ако мога така да се изразя. До мен е Иво Инджев. Здравейте, господине. Здравейте. Аз като човек, който е свикнал да взима интервюта, да веднага да попитам и аз нещо. Аз ли съм най-възрастният посетител на това студио? Това е изумително, да. Аз когато попрочетох малко за господин Инджев, поразбрах, че човекът е на 68, което е тотален рекорд за хората, които ми гостуват в канала. Така си помислих, че съм рекордьор, поне в едно отношение. Да, а, една от причините да го покани и той да бъде един от първите ми гости на, на поредицата е именно това, че с а, своите книги изключително много съм бил вдъхновен. От а, нещата, които се излагат там, а реално погледнато, това е един от най-добрия факт-чек, бих казал, наличен в а, нашата българска действителност на някои твърдения, които бих казал въобще не са така, както изглеждат. Ако мога така да го обобщя. Да, аз. Ако има нещо, което мога да кажа за моите книги, че аз фанатично се придържам към цитатите. Uh, много обичам да посочвам цитат. Има един оксфордски формат, се казва, в който дори и преводача на книгата трябва да бъде споменат. Uh, защото това придава достоверност. Не придава, а просто потвърждава достоверността на моите тези оттам нататък. Моите коментари, разбира се, и анализи, и интерпретации са мои. Но особено по руската тема съм фанатичен привърженик на, на руски автори. Това е за изненада, може би, на мнозина. Какво по-силно има от това да покажеш, как да кажем... Великите руски писатели какво са казали за, за своя народ. Изключително остри и критични неща. Даже бих казал страшно обидни някои от тях. Като почнате от Чехов и стигнете до Херцев. Нямам търпение. Само да завършим рамката no. в крайна сметка за аудиторията ми, която част от нея може би не ви познава. За мен Иво Воинджев е буквално ужасът на чебурашките. Ако аз съм така, може би само негово малко проявление този човек определено може да влуди всеки русо, както казваме, роб, дори не е фоп. Аз у нас. Много време се самошегувам, че най-високата оценка, която получавам, е негативната оценка на, на, хора, които са известни в обществото със, своето русолюбие. В днешно време вече то е ескалирало до рашизъм. Uh, такива суперлативи съм получавал. Аз мога да кажа по имено, защото това съм го писал и не е някаква тайна. Примерно, uh, небезизвестната uh, Велислава Дърева, журналистка, Uh, нарича хората, които искат uh, да се премести Моча, а Моча е монумента на окупационната червена армия. Това както, е аз, Лав от вас. Аз го нарекох така теб, през 2011 -та, да, година. 2011 година за първи път го нареках така в една своя статия. И виждам, че това определение, което е истинското определение, защото наистина е така, uh, заживяло своя живот, слава Богу. И това за мен е комплимент. Та тя нарича индживчета хората, които искат да бъде преместен <laughs> този. Това да, не е ли комплимент? Абсолютно специални благодарности за Surfshark VPN Които са спонсорът на това видео И благодарение на тях Аз успявам да издържа финансово на бясните удари На съдбата И на това ти да си имаш монтажист Напомням преимуществата на Surfshark VPN Пред останалите VPN Ясно е като всеки VPN и Surfshark Сменя твоя IP адрес Но Surfshark има също една много яка опция Наречена Surfshark Alert Това е една специална сигнална система на VPN Която ти известява Когато твоя персонална информация може да е изтекла в интернет. Но даже много често се случва в едни гадни кофти неблагонадежни сайтове. Внимавай къде влизаш. Направо бих ви препоръчал да си вземете Surfshark One, защото така получаваш и антивирусна програма за много малко средства отгоре. С моя любим VPN също ще избягате ценовата дискриминация. Какво визирам? Surfshark може да се пусне и да се използва преди закупуването на самолетни билети, защото самолетните компании обичат да надуват изкуствено а самолетните билети към определени дестинации, ако пък влизаш от конкретно място. Просто така може да ги измамиш, че си на друго място и по този начин да не ти надуе цената. А за феновете на Netflix, за феновете на HBO Go и всички подобни платени платформи, само да ви кажа, че ще получите уникалния шанс да гледате абсолютно всички сериали и филми, защото всяка държава си има своя отделна галерия с контент, с съдържание за нея и благодарение на VPN като Surfshark ще може да влизате в абсолютно всички останали а, галерии с опции за гледания на, примерно, хората, които живеят в Бразилия, в Уругвай, в Америка и прочие. С един профил използвате неограничен брой устройствата са компютри, таблети, смартфони, радиа, каквото се сетиш. Да знаете, че вече ми смениха и промокода. Не е Чефо, ми е Чефо Шарк, защото съм голяма акула, брато, сещаш се. Съответно, с него може да спечелите до 6 безплатни месеца. 4 безплатни за Surfshark, 5 безплатни за Surfshark One и 6 безплатни месеца за Surfshark One Плюс казах го без лапсус. Има един, който поне беше, сега не знам в момента дали е вожд на български вариант на руските нощни вълци, тези с мотоциклетите дето. Много приятни момчета Изключителни, да, искаха да ме бият в Добрич на представянето на книгата ми. Бяха дош... изпратени а, от техния вожд, който сега е фюрера на, на Възраждане. С руско-З, Възраждане винаги го изписвам да ми попреча да си представя книгата Измамата Сан Стефано. И действително беше на ръба на, на... на физическия линч. Иначе ме линчуваха вербално повече от половин час преди да се намеси полицията, за да ми попречат. Техният вож Денчо Златанов се казва, един двуметров мъжага, в <сът> едно интервю казва, че аз съм най Иво Инджев е най-големият изкривител на историята. Като чуя от такъв човек такова нещо и просто ми става едно хубаво. Нали? Значи... значи не съм живял на празно в крайна сметка. Mm -hmm. А пък небезизвестният издател Петил Блъсков чак в руската преса ме прослави, като каза, че съм бил най-големия херостратовец в България. искам да подпаля неговия mm -hmm. негови любим паметник по някакъв начин. Да сравняваме с древния херострат. Понеже спомена твоята книга из мамата Сан Стефано, няма да те лъжа, това беше един такъв преломен момент в моето YouTube творчество. Имайки преди, че я прочетох преди около година и половина, разбрах и научих неща от нея, които никога не съм знаел. И цялото ми така видеосъдържание зави в а, тази посока, ако мога да съм полезен с правилното информиране, защото ние буквално имам чувството, че живеем в... Един такъв балон от дезинформация, пропаганда. Ти това го знаеш. Общо взето, всичките да. ти трудове са в тази посока. А, но аз напълно осъзнавах, че ние тази война я губим. И не случайно тръгнах в тази посока. Твоето мнение, е, какво е, мислиш, ли, че я печелим? Аз не мисля. А, сега, ако се позовем на статистиката, я печелим, защото спада на любовта към Путлер. В България е видим с, Ако се мери с социологически инструменти. Работата е там, обаче, че българските расисти се снишават, понеже разбират, че това не е много престижно в очите на мислищите на нормалните хора, и много много не си признават повечето от тях. Рашизма действа на, на, на друго ниво. И аз това съм го казвал много, и включително и на кореспонденти от големи западни издания, веднъж от Allстре Journal ме попитаха каква е разликата между русофилите в да кажем балтийските страни или и Полша и България и аз това им казах, че има страни, в които има руски младсинства. и някакси им отива да се придържат към тази рационална любов Uh, докато у нас не е така. Uh, у нас uh, с някои малки, uh, аз бих казал, доста малумни изключения на хора, които ходят с сърпове, чукове и с, uh, и с тениски на Че Гевара, когато са го обявили за uh, голям герой, а yeah. той е всъщност един масов убиец доказан. Uh, с изключение на тези, на, на тези хора, другите не, не им пише на челото нищо. Те, не са, те са си българи. И yeah. това е нашия голям проблем. Че... Тези внушения са проникнали на, на всякакви нива в българското общество от много години и там се играе на струната на историята. И знаеш ли кое е лошото? Че според мен няма достатъчно голям брой публични личности, които да застават с тези позиции открито, ясно и категорично. Точно и, така. И заради това, да кажем, баща ми е страшен фен на, на блога ти. И аз, нали, не съм чел подробно нещата ти, да кажем, преди 2-3 години. И когато той ми спомена нали, за твоето име. Първата ми мисъл за един човек, който не се е запознал по детайлно с нещата, които ти правиш, беше да го питам: Абе, той не е ли малко радикален. И баща ми вика, не, не е радикален напротив. Това е нещо, И... което съм получавал като през годините, дори от самишленици, от хора. Те смятат: бе, ти си много крайен, какво си се вторачил толкова в това? А аз от години пледирам че България и българите не сме разделени толкова на ляво и надясно. Аз, забележете, това не означава, че няма ляво и дясно. Аз не казвам това. Българското разделение минава по вододела или по разлома между про-исток и про-запад. Да. В менталитета, в начин на мислене, ако щете в поведението, ако щете в това, че има хора, за които силата е на пиедестал. Това е руски монталитет, който е възпитаван там от векове. Би uh, ми за да те обичам. Uh... Това въжи и в днешно време, в руската да. политика. И ние го виждаме. На, на това се крепи режима на, на, на Путин. Ако той не покаже сила, той ще бъде свален. И той затова непрекъснато демонстрира. Включително и във външната политика го виждаме. И в това, което те в, в Украина. Този менталитет го има и в България. Ние сме разделени по този признак у нас. И дълго време ми опонираха. Сега вече виждам, че почти всеки се съгласява. Сега, аз не искам да си го приписвам, но бях доста самотен в това свое твърдение години наред. И сега се радвам, че. Най-накрая, включително мои критици в пространството, което обитаваме заедно в политиката, така да, да. да го наречем като коментатори, дойдоха на тази идея. И то трябваше, трябваше Путлер да заплаши света с ядрена война, за да. да си променят мнението в това отношение. И да прогледнат. Ела в Клуб Лъв. Съюз на будни, адекватни, интелигентни и непримирими хора, на които им пука за България. И знаят, че ще я променят. Ексклюзивно съдържание към всяко видео. Специална затворена група в Дискорд с онлайн събития и дискусии всяка седмица. За да се развиваме заедно и да сме процент по-добри всеки ден. Срещи на живо с мен, срещи на живо и с гост лектори. Тук сме за да те дръпнем нагоре и нашата общност е тук, за да остане. Ела отбора. Специални благодарности за Владо, Дани, Христо и Миро за страхотната подкрепа, която те осъществяват за канала. А само за членовете на Клуб Лъв ще видите абсолютно целият разговор с Иво Инджа, с ексклюзивни моменти от него. Майка ми на пресмъртнен одър каза, че всъщност той е бил на Енчичо. Кой това? Ами самия генерал Луков. Един сръбски футболист, който играе в България и който говореше много приличен български. Вика, аз не мога да разбера как на, на, български национален празник се развяват чужди знамена. Вика, у нас в Сърбия това не е възможно. В България да си националист означава да обичаш Русия едва ли не. А ние сме единствената държава в света, която празнува събития, на което българин не е присъствал. Да, факт. Това е да. 3 март. И все пак българската свобода е зачената на 3 март. И аз викам, ти, как, ти какво празнуваш? Рождения си ден или зачеването ти от майка ти бащата? Толкова Знаеш, много неща ми е хрумва да, да вметна. Но искам все пак някаква хронология да направим и за хората, които ни гледат и слушат, така, така че да започнем от самото начало. И малко да кажеш, ма, така, от самото си, ако щеш детство от ранните години, как се насочи и как въобще стигна до там, ти да проявяваш толкова точни, по мое мнение, позиции. И имаше ли някакъв такъв включващ момент? за теб в, в твоята кариера, имайки преди, че О, ти си дори учил в Москва. Е, Тоест, то това е... Ами той Стамболов е завършил а, а, семинарията в Одеса, но се води за най големия русофоб в българската история, нали така? Тези, да. тези неща не са обързани и не са предопределени. Ботев, който нарича Русия тази мащиха на славяните и още я така рогая в, в своята публицистика, също е живял в Русия и е преподавал даже в тогавашна Русия. Yeah. Почти няма български възрожденец, който да няма... Захари отношение... Стоянов. Захари Стоянов той не е руски възпитаник, той е руски невъзпитаник по-скоро. Той е може би най-мразения българин от страна на русолюбците, което е голям парадокс, защото той е се признат летописец на българските възстания. Абсолютно признат, нали, така, национално и прияти. Но в едно отношение не, го, не, го, не му признава. Той, понеже е цитирал какво е казал Левски, а, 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 а няма аудиозапис, няма и видео. Ади, нали, какво... иди го докажи, че Левски го е казал. Само, че Захари Стюнов е ходил по кървите следи на възстанието и е разговарял с всички съратници на Левски, за да напише първата му. Биография. Mm -hmm. И фототипното издание на тази биография, издаден от Захари Стоянов, в нея има разгърнат цитат, който аз сега по памет не мога да цитирам, но ако влезеш в Бога, ми аз многократно съм го, съм го цитирал, в който той обяснява подробно защо онзи, който ни освободи, той ще ни пороби. Това е било тезата на всички български възрожденци, почти без изключение. Не, да. се, не са искали а, българите да бъдат освободени отвън, а то не само че а, така да се каже, се случва, но и се превръща в национален празник, това, че една външна сила, изпълнявайки своите имперски а, въжделения, но не до край, защото не успява все пак да превземе Цайлиград и Босфора. Това е била истинската цела на, на войната руско-турската от 1977 да. до 1978 година. И това, това, това не се отрича. Казах в началото на разговора за цитатите. М -м -м. Аз си направих труда да почета Uh, нечитаемите записки на така наречения граф. Аз не го приемам за граф, защото това му придава някакъв благороднически ореол. Да. Uh, но Игнатиев е генерал по, по менталитет и по професия и след това става. Uh, прославил се с подвизите си в Азия преди да дойде генерал-губернатор на Балканите, фактически от цар град, да командва руската политика и не само да командва дори до голяма степен и, и османската, защото са се съобразявали с него много. Не са искали в Османската империя, а, след а, да дадат шанс на Русия, след Кримската война, да се реваншира, когато Русия загубва почти фатално. С Турция, Англия, Франция и Сърдинското там, кралство, или как се казва, още не е имало Италия. Ние забравяме, че Италия се формира като държава почти заедно с формирането на Българската държава. Това да. Малко някакси не си даваме сметка колко сме напред ние в сравнение с много Ти Копче пауза нямаш обаче аз под питах ти къде отиде. <laughs> така, а, тъ, как съм си а, а, променил ли. Да, имаше ли такъв а, ключов момент, който те насочи да създаваш такова журналистическо съдържание, каквото създаваш от години? Аз, аз съм от хората, така да се каже откровено, и, и не, не го крия, и не смятам, че това е недостатък, и не смятам, че това е как да кажа, признак на пристрастие и липса на обективност. Аз съм прозападен човек. И прозападният човек е такъв, който, а, който поставя човека на пиедестала. Това е идеята на Ренесанс. Това е идеята на... Uh, и на българското възраждане. Uh, и като такъв... Не, не как могат... бе, извинявай, семейството е пък на изток. Да, семейството е път на, в днешно време спекулират с това в една Русия и тук, разбира се, папагарите моментално го повтарят. Нищо лошо против семейството. Аз съм семейен човек, с пет деца, който е отгледал и със седем внуци. Да, така че съм последният, който може да, да говори против семейството. Но когато семейството се извади през коби и, а, и оттам вече проистича идеята за нацията, колко е по важно Значи важно е на държавата да я добре, пък ти да мреш. Това е точно руския менталитет. Да. И мнозина в България го споделят. И се опитват от това да направят политика. И както виждаме, не е безуспешно. Влизат в парламента с подобни идеи, въздействат на хората на, на как да кажа, на, на такова ниво. Mm -hmm. а, значи, ние, българите, имаме един проблем, че сме, се люшкаме между Ориента и, и Запада. А, Запада. Като влияние, в крайна сметка успява да вземе връх след възраждането и виждаме как е дръпнала по това време България. Просто невероятно. Тя била. Японското чудо на Балканите са наричали да. България. Да. Когато. Началото на 20 век. И края на 19 век. На 19. Да. А, удивително е било за европейците да наблюдават българското развитие. Защото зима, про европейското зима връх. А в мен наделя това, а, бих казал, преди всичко тогава. Когато попаднах за първ път в една среда, която нямаше нищо общо с това, което аз съм израснал, е, обучаван и вероятно и промиван мозъчно. Коя е тази среда? Е, попаднах като военен кореспондент в Ливан в средата на. на... Първо на общуването с западни журналисти. Второ, е, аз бях изумена на първите неща, които ми се случи. Отидах да се акредитирам в американската база. Имаше тогава такава така наречените многонационални сили, американци, британци, французи, италянци, mm -hmm. поддържаха мира в Бейрут след войната на Израел с Ливан, като прогониха Организацията за освобождение на Палестина от там. И а, в съгласие с местните власти, така, американците имаха един корпус морски пехотинци. Аз отида с голямо притеснение да се акредитирам, за да ме пускат там да ходя, да получавам някаква информация. И, бях абсолютно очуден от това, че от тяхното отношение към мене. Аз от това, което аз знаех, като човек, който е живял възпитално в една комунистическа среда, би трябвало за тях да съм някакъв голям враг. Вместо това те гледаха на мене с, по абсолютно същия начин, както към всички останали кореспонденти. Снимаха се с Говориш мен. американци. Говоря американци, англичани, италианци. Пърстните англосаксонци. Да, да, да. да. Особено италианците, да. които бяха, между другото, забележителни, ако говорим за, за визия, защото ходеха с едни барети, с едни пера, много, много интересно, сред полуразрушения Бейрут. Е, и тогава една от първите кампании, които ми звъне, те хора не са такива, за каквито ми говорят. Нали, Що зад таза. желязната завеса да, си е било да. точно тотална промивка за това, какви врагове се да, ми... да, да, да. А самия, самия Ливан пък беше интересен феномен за мен, защото това беше капитализъм в най-чистия в най му вид. Мисля, от държава, в която се а, продаваха стоки от цял свят, въпреки войната, намираха и в най-трудни моменти да се снабдяват а, по някакви невероятни начини. Е, изобщо се докоснах до един друг свят. Един много по-свободен свят. Въпреки, че там се водеше тази зверска гражданска война, нищо по-страшно няма от гражданската война, когато се избиват между си хора, които се познават. А какви опции имаше, когато беше студент за, за учене и защо избра да отидеш точно в СССР? Ами първо, а, този избор са го направили десетки хиляди българи. Ние забравяме, че България беше васална страна а, и това е стара империалистическа традиция а, децата на, на покорената държава да бъдат изпращани с цел промиване на мозъка и с цел това се е случвало и българската история по отношение на Византия. Много български царе са били в... в, в Магнаурската да, школа. Да, давани, давани за възпитание по византийски третип, нали Така, да. така че е нищо ново под Слънцето в това отношение. Само по себе си. Второ, за желанието ми да уча арабски беше свързано с някаква екзотика. Исках да съм различен. А и по това време, между другото, България имаше много връзки с арабския свят. И аз си представях, че като науча арабски язик и като се върна в България и като ме понесе тук едно течение, нищо подобно, когато се прибрах, отирах в, какво беше казваше, съвет за висше образование. И а, там се реше в един огромен кабинет, аз чукам на вратата, влизам в един, който в най буквалния смисъл на думата сиди и си бърка в носа и въобще не ти обръща внимание. А, и най-накрая, като му казах, за какво съм дошъл, че съм завършил история на Азия Африка, знам арабски язик, и той ме гледа да гледа, отвори един мазен тефтерас към работа. Да. Нали, мисля, че ще ми кажа, сега ще пратим, момчета тебе. Еди, къде си в арабския свят или нещо от този той гледа, гледа и вика, ами, примерно в Елим-Пелин или, или в някакво село, вече не помна, има място за учител, нали, защото съм завършил история. Но право, и аз само го изгледах кръгом и, Ти... нап... и напуснах. Ти отиде в Москва да учиш арабски? Да. Да, да, и научих. Четири години изкарах там. И научих, еми, от 75-та до 80-та даже се водят пет календарни. Петичка. Да. Какво научи за руското общество в този свой престой Ме там? много добре се образовах. Първият шок, който изпитах, още когато влака с българските студенти, защото имаше такъв, нали не са били само български студенти, но много Сигурно стотици. Не, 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 от България, през Румъния. А, само България. И пътува, защото беше края на август а, и а, започва учебната година в Съветския съюз. А, още когато намалихме в Подмосковието, започнаха да се качват едни инвалиди, без ръце и така. ми, не забравяйте, че това е 75-та година, е само 20 години след войната. Втората световна. С разтворени книжки, им, смея, но, инвалидни ходят да просят по купетата, а инвалидните книжки са с цел да покажат, че те не лъжат. Нали? Че, не. Ето, аз им получавам примерно 10 рубли пенсия умирам от глад и ние какво? Бяхме абсолютно шокирани нали, в Великия съветски съюз на какво попадаме. Първото да. нещо, с което се сблъскваш. Да. Нали, събрахме там храната, която имахме по масите, остани, кой пече на кокошка, го изпратили мама и тата, нали, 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 нали такива неща, което, остатъците, които имаш. А всъщност, още преди това, пък ми направи изключително впечатление на гарата в Унген и това е между Румъния и Съветския съюз. Дигат влаковете, Предполагам, че и днешно време така аз не съм ходил, откакто съм се прибрал там вече повече от 30 години. Не съм стъпвал с едно транзитно пътуване за Хелзинки през 94 -та година миналия век. Дигат ваковете, за да сложат различен стандарт колела. Това mm -hmm. е направено по съветско време, за да не могат западните нашественици да нахуват с влакове и да преземат великата им държава това, е едно. Скандалната параноя. Просто... Това е едно. Второ, на нахлуха а, войници, защото те, те бяха без отличителни знаци. Това ми направи впечатление, но с войнишки униформи. Не, не офицери, не с фуражки, с а кепета, с, кия, с пилотки, с автомати. Нахуват в купетата, всички вън, всички вън. И аз, става сега тук? И те, обаче, са инструктирани. Такива железни не говорят. Само те заплашват с оружието да се махаш и това. А, проверяват купетата. Проверяват отдолу под влака. Проверяват по покривите. Проверяват с кучета. Българин да не избяга в Съветския съюз. Това е <сък> <сък> абсолютен парадокс, просто не беше завярване. И оттам нататък се заредиха цялата им е прекрасна, действително с въргалищите се пияни по улиците, с а, <съкълт> жени, които вършат мъжка работа в просто най-тежката зимна. Работа работа по почистване на улици. Но... Добре, дай да се поставим И тогавашно... от отношението към тебе, като към чужденец, което беше, как да кажа, как, да, как да не се настроиш. Аз им се чудо някои хора, като, като, кажат, ами аз съм бил в Съветския съюз и затова го ми обичаш го, защото си мазохист. <съща> Това е. Дай да се поставим 85-та. Нали 85-та си бил? 75-та, 75, извинявай. В България се живееше по-добре. Да, Москва и София, дори само като два града. Какво Но имаше София... в София, какво имаше в Москва? Така че в София също беше, така да се каже, изостанала сива социалистическа държава и това всички чужди кореспонденти го отбелязват. Но сравнение с Москва, тук е живота винаги, аз не мога да кажа съветски защото аз извън Москва практически не съм излизал. Да, да, Това беше да. забранено. За да отидеш някъде извън Москва, трябва да имаш разрешение от милицията. Точно както техните колхозници. Като Софийското жителство. Малко. Не, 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 да пътуваш, не Тори да, да живееш. Да да, да. За да напуснеш ти като чуждонец Москва, какъвто си, трябва да отидеш в милицията, да ти дадат специално разрешение, за да можеш да се качиш на влак и да отидеш до еди къде си. Бе, Хубаво беше едно време. Т -та, така, така и не го направих. А, веднъж от института ни заведаха с автобус в Ясна поляна да видим тамто стой къде е Близко до Москва относително, особено пък по техните мерки. Mm -hmm. Т -та, това беше, но отношението на руснаците, специално на московците към, към нас, чуденците, беше. А, сега, <laughs> един студент да се опита да си представи. Пет години нито веднъж никой не ме е поканил на, на гости, на чай, на, на рожден ден, а те се наговаряха помежду си, аз ги виждам, нали, до вечера ще има нещо, и като наближиш и те му... Е, ако... Ти ако си бил такъв като в момента, има логика да не са те поканили. Не, не, те, те поначал... <сък> не, те поначало се страхуваха от чужденците, че това ще им развали характеристиката. Това е цялата работа. И са, всичките ага. много добре знаеха, че да общуваш с чужденец ще ти влуши характеристиката и после. А това е институт, който подготвяше кадри за чужбина. А той има уши навсякъде. Има уши навсякъде. Докладът, докладът. И а, това означава един ден да ти пише характеристиката нещо. Аз знам един колега, защото всъщност общувахме там ние, българите, с, а, с момчета и момичета от провинцията, защото сме живели в обжитие. Mm -hmm. С тях сме били заедно през цялото време, живели сме заедно, няма как. Нали, а, с, с, Нали, има представа от това какво е Съветския съюз, Русия и там републиките, чрез подобен тип контакти. Но с московците не са имали абсолютно никакъв контакт. Доста е интересно това, което казваш за съпоставката между София и Москва, защото знаем, че комунистическите режими изкуствено напомпват столицата, за да могат да създадат някаква иллюзия, поне за хора-чужденци, в... както в България имаше дефицит за много стоки, в... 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 в Москва беше умножено под 10 този дефицит. Просто, просто едно голямо нямане. За yeah. всичко опашки, търсене на всякакви стоки, това е известно, но може би за младите не, не чак толкова. Като видиш, огромна опашка и се нарежда, защото каквото и, да, каквото и да продават, каквото и да са пуснали, в крайна сметка, дори да не ти трябва, ти ще можеш да го проведеш след това, защото дефицитът е всеобщ и масов. Аз, и дай... аз веднъж казах. А, uh, това вече години по-късно в Ливан, веднъж се скарах жестоко с един съветски кореспондент на тази тема. Като му казах, че в България се живее по-добре, той направо се вбеси. Щеше да се взриви. Uh, Олег Зоенко се казва. Uh, пускал съм му даже снимка в блога си. Беше кореспондент на ТАС. Бяхме седнали в ким на някаква почерпка и се завихри този разговор. И аз като взех да му обяснявам по какви параметри в България се живее по-добре от Съветския съюз, той не познаваше България. Викам да. сега, аз познавам двете страни и мога да ти кажа, че така. Толкова много се е доса, че по едно време ми каза, добре, аз сега ще издам една военна тайна. Викам, кажи, но той най-сериозно, не, на шега. Вика, брат ми е командир на атомна подводница. Да знаеш, че ако натисне на копче, и твоята България, и целият свят вика мога да, да заминат. Като да, не може да стигнем стандарта Точно... на другите, ядреното уражие. Точно това казвам, че а, този менталитет е траен а, и той си съществува в тях, той се култивира и в днешно време го виждаме отново, той въобще не си е заминал. Там да, си. Е. Да, да, прав си. 2016 ходих на театрален фестивал, казвал съм го и в а, мое видео в YouTube а, и ми направи впечатление хората в, в столицата на тази както и обичаш ти да казваш империя. Абе, наистина те бяха по-опърцани от хората в Софийското метро. И ми О, направи страхотно впечатление. Винаги е било така. Ние, когато ходихме там българските студенти, родителите се стараеха винаги, понеже знаят, че отиват на студент, да ги друго може да няма един кожух да му осигурят на детето. И поради тази причина ние българите, като ходихме някъде, смисъл в по 5-6 души на моят етап се наричахме семейство Кожухарови, защото всичките бяхме с кожуси и абсолютно аз поне не знам българин да си е заминал след това от Москва без да си е продал кожуха на тройна цена. Да. <към> защото и това беше дефицит. Добре де, да не стои така, едно само някаква тъмна енергия пръскаме, едва ли не, или негативна енергия, пак да кажем и нещо хубаво, което ти си видял от престоя си там в държавата, в хората, нещо, което така ти е оставило топъл спомен. Топъл спомен ми е оставил... Не кожуха от България, друго. Оставил другу. факта, че енергията не се пестеше и беше горещо в, в помещенията, защото се проветряваше, че се отваря на прозорът. Се човек, кажи нещо хубаво. При, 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 минус 40 градуса. <laughs> <laughs> Много топъл спомен беше това. Даже горещ спомен, бих казал. в това отношение. Сега повечето българи ще ти кажат, че топъл спомен са му оставили рускините. Аз не успях да вкуса от тази красота. Да. Защото Пет топ... години, какво направи? Е, как от на втория ден се запознах с германка и накрая, накрая следното се ожених за нея. Цялата ти работа так, да, е, така. Е от източна Германия? Е от източна, да. От западна по-малко имаше. Но, но имаше и такива. Идваха да учат езици. Там си намираха а, хубавци а, местни да се веселят с тях, поради което по някоя друга бутилка уиски за компанията... От американки и от германки mm -hmm. носиха на масата говорейки, приятелите Да, говорейки и за жените, това е много яка тема и много се радвам, че зачекнахме и нея. Аз съм забелязал един... Пословичен меркантилизъм в рускини, включително в хората, нали, в жените от така бившия СССР, украинки също, ако искаш, и беларуски. Това така ли е? И ти виждал ли си а, го Аз не искам си? да обобщавам, но, но знам, че такова явление, като а, да се борят за това на всяка цена да попаднат на чужденец, ако има начин да избягат от Съветски съюз, е абсолютно истина. А, до крайности. Просто. И сега ще кажа нещо, което е. Така, се опитам да го, да го потребат думи, които да не са много грозни, но имаше един бивш кореспондент на БТА, който ни развеселяваше в кафенето на БТА, който раз, разказвайки за рускините в Москва собствените си подвизи, любимата му рускиня била а, гола до хладилника. Нали, защото тя, тя за това се хванала с него, защото ходи към му пълен. <ръп> е, някакви такива неща. Грозна работа. Ама той в Народна република България е било така, обаче с обратен знак. И, Примерно имаше, мъже, са, гларуси да. са ходили на морето. Не, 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 не само. Не и жени, имаше, имаше и да, Имаше лафове. Араб дава тебе, че араб, нали, един в колята, един в хотеля. И такива имаше, това да, да, го помна в моето детство, още като ученик се говореше. Мисля, че и Радой Ралин имаше някакви епиграми. Арабски студент в парка целува наш крокодил. Достал Гели ли обхвана по породния Нил? <съща> <Да>. <съща> <съща> О, гениален. Гениален. Да. гениален. Така че това, такова явление си имаше и у нас, разбира се, но там беше а, а, просто... На ента степен. Да, на ента ен степен. Действително, просто правиха всичко възможно, ако има начин да хванат чужденеци да, да избягат от... Защото много добре си даваха сметка. Къде са те, къде са другите. Ти имаш ли възможност Виж, да а, останеш там? Не. Не си ли искал не, да останеш? Само да кажа, преминавайки към геополитиката, една Германия, разгромена, знаеме до каква степен, буквално до основи цели градове сринът и цялата и промишленост, Uh, се възстановява, достига до военното си равнище на развитие за 6 години. Uh, в днешно време, миналата седмица, аз още не съм писал за това, но се канех, uh, говорителя на Кремъл Песков го питат uh, при едно посещение в тяхното там, uh, мисля, че беше в Института за международни отношения или нещо такова, със среща студенти или... и някой му задава неудобни въпроси, защо толкова много хора живеят бедно в Русия днешно време. И той, например, виста без замисли отговаря, ами защото след две тежки войни Русия още не се е оправила. Представете ли си, значи Германия и Япония се оправят за 5-6 години след войната и постигат теку, години... а тия, да, Той бори още Първата световна. Да да, да. Да, да. да поне да си признае за пораженията, които нанася болшевизма, защото статистически и Първата световна донася болшевизма на своите криле. И, и после uh, <знава> знаем какво се случва с, с тази държава. Добре, завърши студентство, защо не остана в Москва? И какво да правя там? Да, да, аз съм, все пак съм българин. Uh, аз тук работех 7-8 месеца като преводач с арабски преди да си намеря работа. Най-накрая имаше конкурс за обетия, който там... Спечелих. Стана директор. Стана директор след, след 9 да, септември, да. ще да кажа. След 10 ноември. <сък> <сък> да. И то благодарение, по чисто политически причини. Аз не, не крия това. Я да разкажеш малко И ми, това, че е Аз не съм бил по-умен по от а, колегите си, а пък за управленски опит никакъв. Нали, аз бях репортер в БТА, когато а, свалиха Тодор Живков. <сък> а, но по някакъв начин бях, може би, водач на селското възстание в... А, в БТА, което прогони старото ръководство, свика общо събрание и на едно от тези общи събрания беше гласувано аз да ставам, да изпълнявам длъжността преди да бъда назначен с указ, както беше по закон по това време на президента, предложен от министър председателя Това беше тогава Луканов, никак не искаше да ме предлагат. Та цяла година бях изпълняваш длъжността докато не свалихме Луканов, за което аз имам също малък принос. Uh -huh. защото се явих... А в убийството имаш ли принос? А в убийството няма в политическото му може би. Защото имаше стачка генерална срещу правителството на Луканов и той ми се обади като изпълняваш длъжността директор на БТА по телефона, да ми нареди БТА да пусне предупреждение до журналистите да не, да не пишат за стачката. В противен случай ще си имат работа с прокуратурата. откровена заплаха. И аз му тряснах телефона, качих се на Жигулито. Така наричаме, Жигулата. Да. И айде в Бенете. Отивам в Бенете. Там ме посреща на вратата един Сашо Стайков. Не знам, да... може би е жив и здрав. Ние сме съседи с него в квартала. Един такъв ватерполис, доста голям. Подкрепа джия. Минаваме покрай милиционера, защото на студиото, новинарското имаше милиционер. Mm -hmm. А, сега има само долу на входа. Милиционера нищо не смея да каже. Такива бяха времената революционни. Нахлуваме по време на емисия. Сашо Стайков за вратата отвътре с вътре си гръб. Аз взимам един стол и сядам в ефир до на новините Бетина Жотева. Mm -hmm. Тя изумено ме гледа и в момента, в който тя си поема за пореден път дъха, тя си поемаше много често дъх. Тя така как... говореше <говор> по този начин аз се вмъквам и казвам, тук съм за да ви съобща, като изпълнявам дължността директор на БТА, че току що се обади министър председателя и да се опита чрез БТА и чрез мен да заплаши журналистите, да им запушва устата, да не отразяват стачката. Мале, това е 89-та ли си? Това е 89-та година, да. Само една вметка за зрителите, господин Инджев Иво става главен директор на БТА веднага след промените. Да. И ти си отговарял реално погледнато за Um... Хората припознаха в мое лице в БТА човека на промяната. По простата причина, че съм се изказвал публично преди това също възродителния процес. А, имаше една кампания срещу един поет, а, когато го бяха арестували за, по политически причини. А, и също това съм се изказвал. Но, да не говорим, че на една голяма конференция в НДК поисках оставката не на кого да им, и на Тодор Живков и стана голям скандал. И от тогава ме спряха да коментирам, защото аз след като се върнах от Бейрут, бях вече известен и ме канеха да коментирам близко източни въпроси. Това в панорама, насякъде. Спряха ме изведнъж от всичко това, което не ме прави репресиран, разбира се. Но всичко това беше добре известно най-вече на колегите ми в БТА. И когато станаха промените в мое лице, привидяха човека, който е представител на запромените. Иначе не съм бил нито по-умен от моите колеги, нито по-подготвен да управлявам от позицията на репортер да скочиш. Това е сега в армията отредник да станеш генерал. Има и предвид, че тук се сменя строя. Тоест, е това, което да, ти да. си правил, е нещо изключително ново, е както указа, за теб, да. така за цялата държава. Така се как указа, се правят, това беше причината. Как се правят демократични новини в една държава, в която демокрация не е съществувала? Веднага, веднага започнаха да се правят. Първото нещо, което направих и ме с моя екип, беше да премахнем секретните грифове от бюлетините, които бяха, имаше няколко степени на секретност на бюлетини. А uh -huh. в им беше секретното? В това, че примерно хората, които знаят езици, каквито бяхме ние в БТА и затова бяхме събрани там, в международна редакция, превеждат от чужди източници, които са достъпни за милиони хора по света. Примерно, какво е написал Люмонт за България или е казал нещо което не звучи първоверно като оценка за съветския си или за комунизъм. И това влиза с гриф секретно. А, и аз още по времето на комунизма съм ставал на събрание, съм казал, за... не е ли крайно време да прекратиме с тази практика? Това, това са неща, които милиони хора по света знаят. Само ние ли сме тези, които ще трябва да ограничаваме тази информация? Mm -hmm. И тогава много ми се караха, ама така с половиността. На същия принцип ли е била прикрита новината за чернобилския дъжд? Абсолютно. абсолютно с секретен как? гриф Абсолютно, да. А, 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 аз спомням, така се развалиха отношенията ми с един а, много известен журналист, който беше кореспондент в Москва по това време, mm -hmm. по време на чернобилската катастрофа. И когато след 10 ноември той стана много, как да кажа, а, известен нов главен редактор и, и из, издаде един от най-тиражните вестници, заедно с Блъсков. И, и, и написа едно заглавие, тогава си спомням, написаха, а, не, може би то ли той лично, как а, ядрен облак се задава към България. Говорим за примерно 90-та година или 91 та година. Да. И аз не се стърпях тогава и, и зададах контра въпроса ти, като беше кореспондент а, на, на БТА а, в Москва, защо а не предупреди, че ядрен облак се задава към България. И сега, когато такъв няма. А, пускаш подобен тип сензации, които, защото БТА опроверга това твърдение на вестника му. Опроверга го не защото БТА знае, а защото се обърна към когото трябва. Съответните власти и учени, които мерят подобен тип неща и казаха, че никакъв ядрен облак не се приближава към България. И тя пусна съобщение във връзка с Еди какво си, ядрен облак не се приближава към И тогава то он я изригна. Лично срещу мене. С нападки в най-тиражния вестник и така нататък. И, и аз за това зададах въпроса. Яден да облак, къде, къде беше да не- облак да ни предупредиш тогава? Къде е бил, той много се газира по тази тема и, нещо, и до ден днешни се обяснява по този въпрос. По-любопитно е, когато си бил директор на, на БТА, имало ли е някаква заплаха за, за теб, имайки предвид колко е била крехка демокрацията тогава, как са се формирали всички подземни слоеве в значи, обществото. Първото нещо, което ми се случи, когато така се обърна, да, да го кажа по този клиширан начин, пълвачинката, и се оказа, че аз ще правя кариера. Тоест, изведнъж ме понесе вълната. И то защото хората го пожелаха. Имаше между другото подписка от около 600 и не знам колко вече съм забравил служители, поне 500 се бяха подписали, аз да ставам директор на БТА. Беше ясно, че кандидатурата Ти ми е... малко. А, като, почти като него, само съм малко по-слабичък. <laughs> да. Но надявам се не е по-слабовен. Да, тогава а, изведнъж а, се появиха страшно много подмазвачи, които започнаха да идват да ми обясняват как А, аз така повече не искам само да съм верен тук на журналистическата. И да, това беше, това беше, много интересно. Ми аз закрих 26 кореспондентски пункта на, на, на БТА в чужбина с идеята да ги заменим с Журналисти на свободна практика, каквато е практиката на много други. Както са сега модерните медии. Тогава аз не съм измислил тази практика. Да. Това, примерно в скандинавските страни, в Австрия, които са богати държави. Нали, въобще не поддържаха такава кореспондентска мрежа. Истината е, че това беше мрежа на България се поддържаше такава мрежа заради службите. Да. А, и аз с един подпис закрих цялата тази мрежа. Няма да забравя, обаждам се на Виктор Вълков: по... още имаше телефони петолъчки от тези бакелитовите деца, пряка връзка. Идея какво е това? Петлочката се казваше, това е пряка връзка на големите началства помежду им в държавата си говорят извън телефонната мрежа. Това е специална мрежа, която свързва. Като локи токи там. Да, има. Там имаше някакъв разговорник, в смисъл не е ми оказател, в който. Това е телефона, примерно, някакви три цифри. Забравих, съм точно. На министра на външните работи. И аз вдигнах телефона на министра на външните работи и го уведомих, че съм свършил тази работа. И няма да го забравя. Виктор реагира, първо мълчи. И къде, е, какво да се прави? Такива са времената. Нищо не посмя да, да ми опонира. Аз yeah. твърда, че няма друг случай в тази част от българската история, в най-новата, в който някой ръководител на ведомство, бе тя си беше сериозна работа, Това беше почти със ранг на Министерство по, по старите закони, който да е, който да е закрил цялата си цялата мрежа от служители на, на, на военното и на другото там разузнаване с един подпис. Те Та има такъв случай. Разбира се, имаше големи промени в това отношение във външно министерство и така нататък. Нали? Но този случай, в който ние направихме с управленски екип в БТА, не е просто единствен. То, по реално погледнато БТА, БНР и БНТ са под една шапка? Не, или... Не, не, бяха точно под една шапка. Но ушки имаше някакви специфики и различия. Всичко се ръководеше от ЦК на БКП. Това беше. Да. Там си имаше отдел, който се занимава с, с това, каквото те кажат, това е. И всичко да. останало са шменти и капели, както казва нашия бивш премьер. До 1993-та, когато аз се раждам си шеф на БТА след точно, това. Точно така. Какво да, става? А, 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 Що и... те махнаха? Махнаха ли те или ти е, се махнаха? махнаха ме? Махнаха ме и то след, след гигантски скандал. Абе ти насякъде тръгваш с скандали, как е възможно? Е ми, и да правя, и не бит, си ти ви пак скандал. Не, не си Мисля, остави... че и тук трябва да пуснем студиото с ми... мортален скандал. Ми добре, щом <laughs> трябва да измислим. Само трябва да измислим. <laughs> не, а, а, скандалът беше в това, че министър председателя Любен Беров, който беше, а, аз нямам проблеми да наричам нещата с точните имена, беше, беше премиер на мафията. Uh, който дойде на власт след като службите свалиха правителството на Филип, Филип Димитров, Димитров на практика. Тъй като организираха... С участието на ДПС или бъркам? С решаващото участие да. на ДПС. Това е така наречения арски шут, с който да, да. Ахмед Доган заплаши а, чрез своето а, парламентарно мнозинство, което подкрепяше крекото мнозинство на СДС по това време. Освен това отцепиха част от СДС, така наречените сини мравки. Mm -hmm. нали? и си сформираха ново мнозинство без избори в парламента. На практика това си е парламентарен преврат, без, без народа да се е изказал. Тоест маха Димитров идва Беров. Да. Фили Димитров поиска вод на, на доверие, за което и до ден ще се твърди, че е поступил много глупово. Дали беше така? Аз тогава го подкрепях. Um, всичко тръгна от една пресконференция на Желев в, в, на, на 30 август 1992 година срещу правителството. Изключително остра. След това, което точната дата по памет на 18 септември, по ръководството на шефа на разузнаването, новия шеф на разузнаването Бригова Спарухов, който после се оказа, беше Но, и кандидат много, президент е, този господин. Той човек на БСП, естествено. Защо Желев изобщо го беше назначил синия Желев, основателен на СДС, го беше назначил за шеф на разузнаването. Това е нещо, което той така и никога не пожелава да обясни. Аз съм задавал този въпрос. Развалих си и с него отношенията, защото подкрепих в тази конфронтация Фили Димитров а, срещу него. Е, и от този момент нататък нашите контакти с него прекратиха. Аз му написах даже официално писмо а, с входящ, а, изходящ номер от БТА и входящ там в президентството, в което му казах, че отказвам повече да се срещам с него на тези така наречени медийни срещи, на които той на практика инструктира медиите какво да пишат и какво да не напишат. Да. Нашия демократичен президент, с извинение. Нали, шапка му свалям за много неща, но в това отношение това е истината. Имаше месечни срещи с ръководителите на централни медии, меди, които се свеждаха до ядене и пиене и до а, речи от негова страна, кое е най-важното сега за страната. Лош. Да. Това не, е, не е хубава практика. Абсолютно. Ма то сигурно и днес. Абсолютно. Се случва. Истина. Аз съм публикувал и снимки от, су, от случаите, когато БТА бе, беше домакин, защото беше на ротационен принцип. Една голяма медия кани всички останали по списък, който е съгласуван. Останали там главни редактори ядат, пият. И... Малко ми звучи работата като рожден ден на Вежди Рашидов. А, да, да, точно така. Да. А, много прилично това. Но аз му написах тогава писмо на Жев, че аз отказвам повече да участвам в тези инструктажи. Отношенията вълш, ни рязко се влушиха. И той а, всъщност беше до голяма степен в дъното на цялата тази организация по моето отстраняване от БТА. Действаха зад корисно, пускаха компромати срещу мене по техните вестници. Mm -hmm. Направих един неуспешен опит през февруари 1993 г., когато бях включен в списък за уволнение като директор на БТА. Тогава уволниха Софиянски от поста Далеко съобщение беше шеф на съобщенията и комуникациите или как се казваше точно този пост, но всеки случай беше така сранк на Министерство, защото е син. Разкараха Сенагов от телевизията по същата причина и аз бях номер 3, обаче за мен се застъпиха посланиците на Съединените щати и на Великобритания, респективно Кеннет Хил и. и и Ричард Томас, за което се разбра от вестниците, защото те са ходели през Жарев да се затъпват. Не, не махайте и Воинджев от БТА. Да. това стана известно от това, че изтече такава информация. А, та, отложиха, така да се каже, екзекуцията ми до 3 май. А, когато аз съм на прием а, даван от британското посолство в чест на Лорд Карингтън, министра на външните работи на, на Великобритания, и в момента в който аз се доближавам за ръкостискани за среща с него, идва при мен. Някой вече не си спомням от БТА, ли е бил, току-що говорителят на правителството Райчо Райков заяви, че правителството те е уволнило. Викам, това е пълен скандал, защото правителството по конституцията на България, по новата конституция на България няма право да уволнява директора на БТА. Да. ясно е записано там точка 6, -та, че това може да направи да. парламент. Въпреки всичко, издал указ. Президент, премиер Аберов. И аз отивам, представям се на Лорд Карингтън и казвам, аз съм току-що, според правителството, уволнение, директор във а ваша с... чест. Добре. И той включва това в от... като дневна точка от дневния ред на разговорите между България и Великобритания и ме обвиниха, че съм развалил отношенията с Великобритания. Всичко това се случва, защото не си пожелал да участваш в тези вечеринки с а... хапвания. Не, не, много неща. Много, много неща. Натрупали да, си. Да. Аз бях започнал да вода едно предаване, което се казваше още по бедните, докато още още беше там. А ти си бил и гост звезда да. в БНТ, освен водиш, кариерата водиш на директор за, в БТА. За Из, 4-5 месеца издържал това предаване при да го Е толкова. Да. И в това предаване се случваха по техните мерки скандални неща, заради които един депутат от ДПС беше изпратил по репортерка от БТА съобщение, че щяла да ми се търкаля главата по стълбите на БТА. А БТА е мен и вити стълби, така ага. и много образно може човек да си го представи как, как става тази работа. Трябва да видя тия е кадри, защото много интересно какво представлява медията. Ако <laughs> Мил Бонев ми стана тогава адвокат, а, всъщност работата, адвокатската свърши пългата му. Нищо, че бяха разделени, но така или иначе, спечелихме дел. Аз заведах дел срещу този указ. И го спечелихме в Върховния съд от раз. След което мнозинство се формира в парламента, което сезира на Конституционния съд да пита има ли право правителството да уволнява, въпреки че беше очевидно, че няма право. Конституционният съд също се произнесе с пълно души, с изключение на един единствен един, глас на един Рабаджиев, който после Бойко Борисов, тъмночервен депутат от БСП. Бойко Борисов после лансира на международната сцена като български представител в Европейския съд. Бойко е бил от БСП-ли. Бойко Борисов, когато дойде на власт, от този тъмночервен юрист, а... който беше в Конституционния съд, само Разбирам. той беше против онова решение Разбирам. на Конституционния съд, който потвърди, че аз съм бил прав да не се подчина. Но от това направих цяла сега, защото отказах а... да напусна БТА. Физически отказах да напусна държавата. Аз казах, че такова нещо няма. Не могат да ме уволнат незаконно. то е противоконституционно. Да. А, идваха, имаше демонстранти всеки ден, които да ме подкрепят отдолу под се Не съм ги викал, аз. Да. И е, ти си бил като инфуенсър в днешно време. Да. Не знам, като... като инфантата на... Да. на, на, на Република Бетия. Непослушното дете. Добре. А, а, Мисля, и последно, само да, да, е да кажа докъде бяха стигнали. Да. Uh, пратиха шефа на първо районно, един полковник, милиционер, да ме арестува на практика, заедно с секретарката му, която да води протокол. Аз ги поканих любезно в кабинета, кабинета си на БТА, седнаха на едно диванче и аз отворих конституцията и му казах, където, вижте, бе, господин ли, кой си, тук така и така пише. Това, което вие сега са ви изпратили да свършите мръсната работа на тия, които не могат да се справят по друг начин с мене. В край на краищата топката ще остане у вас. Спомнете си случая с полковник Ботев от uh, МВР, който се самоуби след 10 ноември, защото му мениха цялата вина за случая с всеко гласно битите там, демонстранти и така нататък. Не искате ли да повторите неговата съдба? И, ви, и вие сте тръгнали по същия път. Той само ме погледна, взе си секретарката и си тръгна. <рък> та такива работи. И накрая, когато Конституционният съд реши, приключвам с тази тема, стана ясно, че парламента вече не може да се крие. Да. Политическото мнозинство, което иска да ме разкара от този пост и БСП с ДПС и с така наречените сини мравки си гласуваха. И ме освободиха. И така че това беше моето първо голямо уволнение от серията по-нататък. Ако трябва да съм честен, аз дет съм що го да е запознат с политическите процеси. Тогава ми беше сложно да проследя цялата нишка. Затова малко по-така напред във времето ще те пренеса. Когато си бил водещ в BTV в mm -hmm. началото на 21 век, <към> там отново си тръгваш скандал. Какво излече от така, 6-годишния си опит там? Какви? Да, любопитно ми, а, ми винаги е. Винаги е полезно. Между другото, всеки нов унени ми е, е носил удовлетворение, за, за да направя една малка римичка. Не, не, за, не защото обичам скандалите, а защото ме е принуждавало да се профилирам, специализирам в друга област. Ако не ме бяха изгонили от Бетия, нямаше да стана главен редактор на Вестник Експрес най-напред, откъдето също ме изгониха по същите причини. Добре, човек. Това... нормално ли е? Защо ами, се случва? Аз превърнах така? темата за нарушаването на Югоембаргото от българска страна с честитето на държавата и мафиотското правителство на Беров във водеща. Те, те, те просто ще да полудеят от това. Кога започна тази силна прозападна линия в публикациите си, в работата си и заради нея ли винаги те гонят от всякъде? 90-те години в крайна сметка, да. А, да. С БТВ такъв ли е случая? Такъв е, но косвено. За това, защото поводът за това да напусна БТВ под натиск, каквато е формулировката на Държавния департамент на Съединените щати 6 месеца по- късно политическа репресия, напускане под, натиск. Беше това, че зададах въпрос за имотното състояние на президента Първанов. Във връзка с имейл, който съм получил, а който после, както се разбра, са получили всички редакции, но абсолютно никой не е посмял да зададе въпроса. И аз като един луди на село, на него му е позволено, има такова нещо, Uh, използвайки това, че в студиото имам представител на президента Първанов, който е от неговия щаб, uh, Михаил Мирчев се казва, днеска, днешно време и сина му е вече депутат от БСП, uh, потомствени са там, да не казвам сега родата, но не искам да влизам в тази mm -hmm. тематика, uh, му този въпрос. Известно ми му е дали президента Първанов е получил подарък два апартамента от оружейния търговец Манджуков. И че знам това от анонимен имейл, който обаче е твърде подробно описан с точния адрес, с снимка на двете врати на мезонетите и с обещание да продължи Добре. темата. Като три пъти се застраховах, аз бях по това време заместник председател на комисията по етика в електронните медии. Така че съм бил много добре наясно с етичните правила и че какво означава... И означало, че това да... е част от така, да, правомощията ти да зададеш такъв трябва въпрос. да, За да не подвеждаш публиката, трябва да кажеш, че това е анонимно и не е доказано. Което аз направих някъде към три пъти в предаването си. И въпреки всичко, същата вече гръмна една декларация по BTV, без да ме предупредите изобщо, Uh, директно в ефир казват, сваляме това в ефир, ефир Юксел Кадриев чете в новините президента Парванов, uh, колко е възмутен, как съм започнал лична война срещу него. Лична война. Uh, и аз направо изумен и за мен викам, О, другата неделя пак съм на предаване. Че, ще си обясни, ще, ще си обясна каквото имам да обясня. Не ми дава 10 секунди да, да, да кажа нищо. Въобще не ме търсят. Е, един ден по-късно, на късния следобед в понеделника на следващия ден, Изнъс ми звъни прякото началото с почти разплакан гост какво Што направи, така, ти бе И микъм, тъй, микъм, какво не, съм направил, да съм прегазил човек по да не знам нещо, не, тогава ти наруши енергетичните правила, ще бъдеш уволнен, сега като се върне парсън с шефа на телевизията, имаш там едно подставено лице, американец, да. който да, за, да се говори, че телевизията е американска. А тя каква Кой, беше, който, в също... който, който нищо е американ, беше, беше българска собственост, прикрита с, с факта, че бяха накарали по някакъв начин, предполагам, по убедителен начин самия Рупърт Мърдок, да си даде името. А, името, като човек, който седи за тази телевизия, част от Фокс и така мрежата му от тези неща. А, и че самия Парсънс бил заплашил, че в четвъртък ще си има работа с мене и първо ми спират предаването. Само по себе си достатъчно. Ти ефир не получаваш след него. Да, не, те ми казаха, че край спираме ти предаването, а в четвъртък най-вероятно ще бъдеш уволнен. И аз тогава отирах моментално в BTV, написах си уведомление, че напускам знак на протест на практика. Що просто не влезе в някой студио, както си направил в БНТ? Е, той номер не става винаги. Да. <съпълзвър> Между другото, студио имаше. Имаше три дни след моето напускане. Първия, първата мечка, която ми направиха, както се казва в казармата, където да ти метнат от па да те бият няколко души, за да не виждаш кои те бият. Първата мечка беше на вестник 24 часа. Моментално са се обадили от ръководството на телевизията след моето напускане. Да, да, да им снесат тая, това съобщение. Ми се обажда чуролика, е една репортерка. Но верно ли така бе, ти си напусна? Верно. И аз всичко си казвам като един такъв, как да кажа, Uh, той вероятно и в uh, такова емоционално състояние. На следващия ден не мога да позная какво съм говорил. Нищо. Пред тях във вестника ми. Не, не Абе, на, младежки, на младежки език са ти направили букаки. Букаки ли? Не? Да, а, точно така. да няма да, да, да. задълбавам. Е, след не това, това ми направиха може. и в БТВ, защото междувременно комисията по етика, в която аз членувах, но не участвах в това заседание, тъй като се обсъждаше моят въпрос, постанови, че не съм нарушил никакви етични правила както лъжливо твърдяха от ръководството на телевизията по това време, съм нарушил американските етични права, правила. И BTV се видя длъжна да направи предаване по този, отново без да ме уведоми, като ме изключи от участник в процеса. Аз обаче, чрез мои верни другари, разбрах, че ще има такова предаване. И то в културния сегмент на сутрешния блок, с водещ Бареков. Той тогава се беше намърдал вече. Да, и Бареков фактически триумфално обяви колко правилно съм уволнен за това, защото а, не можело да се позволи на такива като мене а, да продължават нали, да говорят такива неща, ще ли да се превърнат в жълта медия, бла-бла-бла да. и от този род неща. Той беше един от малкото, който триумфираше. От това, че, са, че съм напуснал телевизия. Пък и освобождаваш едно работно място? Е, не, той не е бил на мое място точно. Иван Бадров отида да води след това за много кратко неделното предаване, но то общо взето го закриха и затриха. Mm -hmm. Кадваше се в десетка. Добре, ти намираш ли някаква закономерност за всички тези скандали, всички тези гонения, които си имал до сега? Те са очевидно няколко и то все от големи. Постове от големи агенции, медии и прочее. Защо това се случва така с твоя живот? Не си ли си дал някаква равносметка? Ти ли си неудобен? Ти ли имаш някакви черти на характера, в които са изключително трудни за останалите хора? Не, Кое... неудобно, е, неудобно е да говоря за собственото си неудобство, а пък ако трябва да използваме една руска поговорка, неудобно е да се лежи на тавана, защото ти пада от дялото да легнеш така на това аз го визуализирах, но пак не мога да разбера чисто буквално какво мислиш да, разбира се, че не мога да говоря за себе си в подобен контекст защото звучи как да кажа, най-просточко казано, самохвално едва ли не, но това съм аз какво да се прави, аз съм по някакъв начин последователен в в действията си и много съм спечелил да, да ти кажа в това отношение. Mm -hmm. Пак казах, нямаше да отида да стана главен редактор на два вестника след това на Демокрация. Нямаше след това да, да отида в Свободна Европа да стана радиожурналист. И след това нямаше да стана, вероятно, и телевизионен водещ в най за времето си BTV беше номер едно по аудитория. До, точно, нали, това са неща, които нямаше да ми се случат. А след като се наложи да напусна BTV, нямаше да стане вероятно блогър а, и да напиша 9 книги и а, да имам сега над 9000 публикации. Можем да които кажем, са, че... Със сигурност рекорд в а, българската журналистика за един отделно взет човек пишещ. След BTV можем да кажем, че ти започна да преследваш една соло кариера. С блог? Въобще не преследвам никаква кариера. Образно, това, да. Правя това, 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 това което, което мога. Радвам се, че го започнах с един твой съимник, Чефо, ми помогнат, също Стефан се казва. Той ми даде тази идея. Вика, бе, защо не си направиш един блог? Виждам, че те сърбат ръцете и ти липсва нали, журналистиката. И той с неговата, един негов IT специалист ми направи фактически първия системен администратор, ми направи блога, може да се каже. Ма трябва да намериш ново IT, малко да го, така, да го направиш по-шикозен блога. Мислиш ли? Да, малко си е такъв да, форм, Е, формата, формата да има значение. Да, ами, в смисъл, човек наистина това ще направи много по-достоверен в, източ... в, в очите и на, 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 ами, на младите. Не знам, всеки случай а, а, преди, от няколко години а, ми направиха също профили в Фейсбук, където аз изобщо не влизам. Фейсбук, не, не ползувам фаскетия в това, това, това животно. Не, просто ми идва в повече. Да? Има ако, ако, почна да рова и във Фейсбук, а, в тази клюкарница, просто няма да ми остане време да живея. Тоест, ти от блога Но... си директно копираш. Не, аз, администратора. Администратор. Автоматично. И така че аз не знам какво се случва във Фейсбук. Понякога, когато има някакво лично съобщение за мен, администратора ми го препраща. Понякога. Но хората, които искат да се свържат с мен, най-лесният начин да пишат коментар в блога ми и да напишат горе лично съобщение или, или нещо такова. Да. Да. Защото не си давам имейла. сега е достатъчно много луди има, които ми ходят по гората. Да, само това остава сега и там да се напълни в имейла ми. Със сигурност. Еми, да, защото аз имам одобрителен режим в блога. Не пускам всеки, който пожелая да, макар че има големи писъци, нали, какъв съм бил цензор. Ми няма такава медия в света, която пуска всички мнения. И най-малкото това е твоята медия. Ти ами си да? пускаш това, което ти, ти не си е, държава. Да? Това е една от причините, поради която аз а, през всичките тези години така и не го развих този блог. В в нещо повече. В смисъл сайт. Много хора са ми казали. Направи от това сайт, да можеш да медиа да, да си имаш и от това. Е, да, ама тогава веднага влизаш в един друг вид регулация. А, има ниво на комерциализъм не да, там. Също. Да, не мога да им кажа, това при това положение на, на, на читателите, това си е моят блог, не може тук да се развявате, да си правите пропагандата, защото те това искат. Те искат чрез Бога ми да си правят тяхната партийна или някаква друга пропаганда на какви ли не е, включително и неща, които са забранени от Конституцията, пък аз спазвам правилата. Дай пример. И ми сега а, разпалване на омраза по расов признак, например. Да. Това е забранено. И се опитва да ми пробутват такива неща. И, много други неща има, които се опитват да за руска пропаганда, по да не говорим. Е, е класика, да да, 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 да. ясно, да. Добре, да, с оглед на. Понякога ги да. пускам, за да се видят колко са абсурдни. Много рядко. Така, по друг коментар. Че пускам всички заплахи за, за убийство. Э, персонални спрямо. Като, има ли си такива? О. Има четири проверки на полицията по четири различни случаи през годините. Не е э, за. Э, <сълзвър> е, има и случаи, в които са откри, открили, и това го научавам по частен път, открили у нези, които ме заплашват, но в крайна сметка прокуратурата отказва да повдигне обвинение с твърдението, че тези, които ме заплашват със смърт, са упражнили правото си на свободно слово. Добре, те имали ли се сериозни намерения я да ги да убийство. Аз, аз съм дължен да взема мерки. Когато ми казват, ще да ликвидираме, ще отрежеме главите на децата ти, но преди това ще ги изнасилиме петте деца пред очите ти. А, а, сега, кой нормален човек, Ай, човек. Не, би, не би реагирал на подобно нещо, в смисъл аз съм дължен да го направя, дължен съм Абсолютно. по закон пред себе си, защото иначе ако не дай си Боже нещо се случи, после ще ми кажат, ами, ти, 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 ти си един небрежен родител, ти си един, не, не си обърнал внимание. Ти получаваш обаждане с тези думи? Не, не, на писмен вид. Писмен вид? Писмен вид в блога ми, съобщения. А съобщение. Да, един, който се как? казва Мартин Гочев, защото се е подписал с името си и аз проверих и вън той ми излезе във Фейсбук, той не се и крие. <сък> от Варна, а, а, ме заплаши точно с това ще а, изнасили и децата ми, ще ги убие и мен ще ме ликвидира, само да му кацна във Варна. Той е като хамасчия, т.е. Да, ама той на е етап, на етап, ама ти. А, между другото, повечето от тези, които ги, ги откриват, от, а той не се и е крие, в негови случаи не е трудно, всичките си намират а, медицинско, че не са добре. Да, то така си измиват ръцете да. и. А, само че аз питам, ако някой не е добре, това по-малко опасен ли го прави? не е добре с главата. Това според мен го прави по-опасен. Имаше един, който ми беше дал един месец и как ще тяло да ме чака с брадвата. За да гъва. Той са, всеки път, като излезе от къщи, трябва да се оглеждам дали он е с брадвата, не е там. А правиш ли го? Не, не го правя, защото иначе това означава те да ми командват живот. Аз да. не позволявам това. Да. А, той Доколкото разбрах също беше квалифициран след това като такъв. Добре, според те тези заплахи идват в живота ти благодарение на информацията, която поднасяш или някакви конкретни действия, които не, ти не, не, си извършил. Не, не, на това, те, те се вбесяват от това, което което пише от позицията ми. Да. смисъл това всичко са... е на ниво позиция, да. не на 90, други 99 на 100, това са хора, които се ядосват по темата за тяхната любима Русия, как съм можел бил и така нататък. Всякакви сцепки има. Да. И това, е, това не е, не е представа. Това лято получих писмо от прокуратурата във връзка с този. Викат няма проблем. Ня да, да. Всичко е наред. Да. Нямал съм бил основания да се страхувам. Не, ви добре. А, добре. Те, един ми каза, Явор Колев се казва, беше, беше шеф на, как се казва, отдела за борба с киберпрестъпленията в, в главна дирекция. М -м за борба с организираната престъпност. Той сега е нека да отиде в частния бизнес, но доскоро беше там. И при един от моите сигнали, когато ходих там в ГДБОП да подавам, защото те искат ти да подадеш писмено сигнал, да се подпишеш под това и така нататък, даваш им това, от който се жалваш и те тръгват да търсят. И той ми, тогава ми каза, човека, вика, законът така е направен, че трябва най-напред да те убият и тогава прокуратурата ще повдигне обвинение. Много мило, нали? Само, че това просто не е вярно защото аз съм цитирал и в блога си неколкократни кратни случаи, ако си спомняте Ива Митева, докато беше председател да. на... Тя ли на, те на, е заплашила? Не, не я заплашиха и на следващия ден го намериха. Да. А, и доколкото знам, въобще не го обявиха за луд. Подобен случай имаше, ако не греша сега, не искам по памет а, да говоря, но ми струваше, че и с Благария Борисов имаше такива. М -м -м. Такъв случай. Не, значи, когато заплашат някой, който е важен или ценен за държавата... Както се казва, живот не струва нищо, но когато е някой такъв важен, изведнъж тогава се оказва, че прокуратурата вярва, че това е опасно. Това ми не помня за случай от преди месец, когато откраднаха колелото ми и веднага сигнализирах в полицията и месец по-късно те отлично знаят кой е този човек, но въобще нямат желание да го намерят очевидно. Знам страшно много такива случаи. Жена ми я заплюха в лицето с храчка, Uh, за това, защото предупреди една друга жена, че в този ченч лъжат. Ама не вътре в този ченч, а един, който се представя за ченджи отвънка. Това е нъгъла на Раковски и Хан Крумли беше, аз се ги бъркам тия пресечки. Uh, един, който седи и дебне жертви, uh, който които ще отидат да погледнат нещо в Ченджа, той ви казва, вие за обмяна на валута ли е, За малко. Да, е, дайте сумата, аз ще мина от задния вход. Нали? И през, бяга през дворовете, понеже, това се беше случило на, на, не, на наша близка, на нейна позната. Тя го беше запомнила този и, и изнъж го вижда как прави същия номер на, на някаква жена и отива и казва: Не дайте, защото той е измамник и са. Тук курса не е добър. При което той се обръща и се изкрачва в лицето на жена ми. Изкрачва и се дебело. Е, и жена ми отива на поликлиника и пита охранителя, добре, защо не взех? А, вика, аз имам жена и деца. нищо. И тогава обаче аз още бях в БТВ и се а, впрегнах и се обадих в столична дирекция да. на полицията и те извикаха там жена ми, отвориха един каталог и тя веднага каза, ето той. А, вика, знаеме го, това нищо не мога да му направя. Той вика, миналата седмица си купи новото йод. Добро, а отру... той е някой от Ченджа или... Не Ченджа, не... измамник, престъпник. Те го знаят, но нищо. Защо не може да му направите нищо? Еми, вика, той си има адвокат и вика, ще извади сега бележка, че е бил на се брали, по същото чове, време. И това е положението. Ще се побърка. Бития бит, а, нали знаете, да. Та върховенство на правото, нула. Да, е, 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 така да не да да говорим, посумка. че с някои от тях, те са си е, е, така близки. Бях свидетел на Сен Агов по едно дело, което беше пребит от един побойник на улицата, заради неко древно спречкване с паркиране. Тук си е нашия да, си манталитет. Да, и ония, и ония му беше щупил скулата. Оказва се, че е такъв боксерче професионално, иначе част от контингента. И имаше дело и ме поканихаме на делото като обществен свидетел. Има такава функция на адвоката да някой, който е известен в моят случай... Аз бях още на екран по това време. И да каже нещо за СН. Пък аз със се познавам от 30 години. Кайха се е последният човек, който ще тръгне да псува на майка, както той твърдещо. Някого така на улицата без повод. Нали, може да му е направил забележка, че паркира да, да, напреко да. на улицата, но, но това е лъжа. Още по-малко да му помогне да му посегне с физическа агресия, че да го предизвика за подобно нещо. Както и да е. Размина му се, въпреки че имаше и експертиза медицинска и така нататък. Нали, всичко. И какво да вида. Същия този, една вечер, излиза от дискотека Escape. Тя къде беше Escape? Escape да е да, припомним... на Ангел Кънчев, беше, сега я не знам какво е, сега е нещо друго, не е дискотека. Ага. Аз съм бил на 7, така че... Ние живеехме тогава на квартира с жена ми, <laughs> отсреща, и се прибираме късно и, и чувам как отзад група хора си говори с един и му викат, е ей, драво, врато, ти как го преби? Той е страхотен, си Ако могат да видят същия. Той е който в съдебна зала пледираше, че е беден и не може да си купи ново огледало на колата, който Асен Агов мобил щупил. И той е бил беден и нещастен и така нататък. Някой, с едно спортно червено автомобилче и с едни мадами излиза отвътре, полицаите му правят шпалир качва се в автомобила, те му спират всички потока от таксита, защото там таксита много имаше заради дискотеката, спират, за да не може той с мръсна газ да отвърчи към Гарибалди. И аз отидах тогава при полицаите и им казах, викам, вижте, това е много интересно. Вие сте си приятели с този човек, знаете ли и той е кой е? И те тръгнаха в, като подаден сигнал в четири различни посоки. Добре, дай да те попитам сега за един съвет. Тъй като през ден звъня за развитието с колелото ми искам да знам какво ще се случи. Аз да продължа ли да звъня и да опорствам, защото виждам, че от другата страна получавам едни оклончиви отговори. Как ние го знаем, а не може да го намерим, а ще му повдигнем обвинение и така вече един месец. Да вярвам ли в българската полиция, господин Инджев. Вярвам, български. Трябва, трябва да си винаги позитивен. Няма как Човек наистина трябва да появява Някаква последователност и упоритост Ако се откажеш сам Ако си го върна, знаеш как се изкипя Еми Сега да кажа аналогичен случай В наше село Жена ми влиза в една кооперация Която е на видния столичен булевард Патриархев Тими И която е една от малкото наоколо Сигурно, които не се заключват И си остава колелото на третия етаж На третия етаж забележи. Влиза вътре в въпросния апартамент и с 10 минути по-късно излиза и колелото го, и го няма. Те просто... А само ти кажа, моето беше откраднато пред две камери в фуае на един от най-популярните столични фитнес клубове в самия център, поп на София. Най-вероятно на полицаите не им се занимава това цялата работа. Видимо, а не, че, аз не искам да обвинявам хора, които не познавам и не знам, нали, че те са в два ли не, в комбина с такова. Нека дреболирам с някакво си колело. Видимо, човек. И, и това много ме, ме отблъсква и ме натъжава. Защото, да кажем, ето, сега отново ще ме обвинят едва ли не за е, евроатлантическа подлога или не знам си какво. Обаче отношението към индивида на Запад, дори от мои приятели, които са били студенти там, е фантастично. Аз точно за това говоря. За това само само една, една вметка за един приятел, който в Великобритания се бил напил преди години. Преди няколко години, буквално. Полицая го намира успява мой, моя човек в някакво полу така м съзна... в полу полупияно със знание да каже само адреси. Той не може да ходи Полицая го взема на го вкарва го в кола, води го до, до неговото място и дори го завива, буквално го завива в легото му в собствения му апартамент. В демократичните страни а, ги обучават полицаите да са приятели на хората. Нали знаеш, че в Англия доскоро не знам дали нещо да не се е променило, във връзка с атентатите и там и терористичните заплахи, а, полицаите имаха забрана да носят оръжие. Uh, те са, полицаите са приятели на хората Трябва да ги опътват uh, Да им помагат uh, И те наистина го правят Сега аз не, не твърда, че така е с абсолютно всички Но това е видимо, че, че е разлика между, uh, между там и тук И затова през цялото време говоря за менталитетната разлика А това дали е, е проблем, това, е, проблем за на менталитета? Аз това да. харесвам Това е нещо, което се възпитава това Или е нещо, проблем кът... на обучението Също Ама обучението е част от менталитета също, за да се стигне до такъв тип. Вчера написах в блога си една история, ще опитам синтезирано да я разкажа точно за, като иллюстрация. А, за съдията Лагвардия в Съединените щати по време на голямата депресия, бидейки нощен дежурен съдия, имало е такъв а, случай в щатите, не знам дали ми случи и в момента, трябва да има, а, му водят една бедна женица, която откраднала храна за децата си. Mm -hmm. В покайно състояние, плаче, окъсана, бедна, клещава, ужасно, не, така, на вид достатъчно, говори само за себе си. И полицайите ги вода, защото я е хванали. И той казва следното, спазвайки закона, глобявам ви 10 долара и глобявам всички присъстващи тук в залата по 50 цента, заради това, че допускаме като общество, Uh, жените да бъдат принудени да крадат за да хранят децата си. Същия той е съдя Лагуардия, след това го избират за кмет на Нью Йорк. Три мандата подред. Той повежда борбата за, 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 срещу корупцията в Нью Йорк. Лично той от италиански происход самия. Mm -hmm. uh, повежда борбата срещу корупцията и вкарват в затвора некоя идея ми шефа на италианската мафия Лъки uh, Лучиано. Това е. е. За такива хора говорим за такъв тип правосъдие. Uh, какво да ти кажа? И друг случай разказах. Съдия, пред него водат по бързата процедура възрастен мъж, който карал... С... Къде се Това е в Америка. В Америка. В, Америка. Да. В втория случай, който разказвам, не съм сигурен за града, затова и не го казвам. Водат му възрастен мъж, който карал с превишена скорост край училище. Той сега трябва да го осъди. И в един момент го пита, защо карате с превишена скорост. Той казва, аз по принцип не карам, ама в случая Закарах сина си на, а, на лекар. Оказва се, че сина му е болен от рак. До тук а, нито, е, нито възрастта му, видимата му възраст е а, оправдание, нито факта, е, че е карал болен нали, от гледна точка на закона. Но а, в, в един момент се установява, че е подсъдимия на 96 години. А, и съдята го пита изумено добре, сина ви на колко е толика на 63 настъпва пауза и не очаква на очакването всички съдията започва да се смее. Той, е, той се вцепенява под седими. Съдията казва, вие давате лош пример на сина ми. Ето го, той, това, той ще очаква от мене същото. Един ден. И, и след което казва, вие сте един от хората, които олицетворявате доброто в, в Америка. На такива хора, като вас, се крепи Америка. Бог да ви благослови. Wow. Това е правосъдие. Да, а, да, да. У нас знаеме как, как стоят нещата. Нали, понеже ние в случай говорихме за, поли, за полиция, но говорим за отношение към човека и човечността. Защото закона може да върви. Ето, той не е нарушил закона. Измисля да, й даде, а, да я сглоби 10 долара, но, но глобява всички останали по 50 цента. И те плащат сумата от 10 долара, остатъка и го дават на бедната женица. Много значителна пауза правя, защото то е някаква смесица от тага ясно. Същия този. Има, има наречено летище в Нью Йорк Лагвардия, На негово име има и паметник в Нью Йорк на този mm -hmm. дял. Mm -hmm. Добре. Да. Ами един ден. Един ако ден ще го направим. Да ако ми кажете нещо подобно а, да се случва в а, Московията. Аз... Ай, поне така... да обърнем на да, там. А, там да? си го знаеш. Ще, ще се съгласа, защото аз знам, че много я досвам а, като им дам такива примери. Ми просто не знам такъв от Русия. че с удоволствие би го дал. Вот, факт е обаче, че ти си, както и сам си признавал, си бил част от нали, държавната сигурност на Народна република България. А, 100% някои хора намират едно такова противоречие. И много искам все пак да кажем няколко думи и за това. Защото наистина първата е мисъл на много, дори от моите зрители, би била, ето този от тях, как може да говори така. Ако, ако бях... Моята ако, не... Ако, бях отяхната... тях. Нямаше да бъда непрекъснато да уволняван по време на а, демокрацията. А, щях да съм собственик на нещо голямо. А, щях да съм а, направил пари. Нямаше да съм човек, който се е отказал доброволно от заплата от 2006 от през 2006 година. Нали? Сегашни сигурно 10. Сегашни, сигурно, 10. А, правил съм груби калкулации, сигурно поне половин милион пропуснати ползи. Аз съм доказал, че не работя за пари. Това за мен не е приоритет. А, също вече споменах, че аз съм човека, който, както никой друг ръководител в, на ведомство в България, с един подпис е ликвидирал на 26 кореспондентски пункта на, на двете служби на на военните и на, и на цивилните uh -huh. в, в чужбина, на, на службата именно на държавна сигурност и румно. Uh -huh. заради, което, заради което аз там имам най-вечна, образно казано смъртна присъда в тези среди. Също така имам в досието си а, един документ, в който пише, че аз отказвам да се съобразя с изискването да не се жена за чужденка. А, да, а и ще го направя, в резултат на което имам черен печат и пише, и Воинжив никога не може да бъде назначен на работа в, в службите в резултат на това. Да. Ама тези неща не ми изнася да ги кажат у нези, които се роват в досието ми. И освен всичко друго, аз много искам да бъдат поставени на, на, така да се каже, на стола за разпити у нези, които са писали досиетата, а не всички, всичката светлина и всичките прожектори, и изгарящи. Нали... Да бъдат насочени само към, те, към техните клиенти, така да ги наречем. Защото някои са жертви, други не. Са жертви на това, че са били техники. Е, хора, сигурност. които са били които принудени. Са принудени. Аз познавам хора, на артисти, които. Артисти предполагам. Артисти с хора с определени наклонности. Един такъв беше главен доносник за мен в Държавна сигурност. Той вече е покойник, не искам да му споменавам тук името, да. макар че един път се ядосех и го бях написал. Той е известно кой е в Сатиричния театър работеше, бяха ми го изпратили, Допусна, да. бяха, бяха го изпратили чак в Ливан да се сприятели с мен по, по една съвършенно безумна легенда, че той понеже е с нетрадиционна ориентация, mm -hmm. го пуснали и да отиде при ливанското си гаже. Нали, а всъщност така, нещо се сдобрява с теб? А, а всъщност се запознахме там, станахме приятели, почна да ми идва на гости, а, Всеки оказа се, че ми е съсед най-случайно в София, Uh -huh. uh, Идваше всяка вечер без предупреждение, още от вратата. Каже един вид за Тодор Живков. Uh, много смешно ги разказваш. Ей, аз съм мушким им комедийна актьора, но ти сто пъти по-добре от мен ги разказваш. Тие, каже сега нещо за шефа на... Uh, а, той е седи, ми, той ти маже ските, за да кажеш нещо. Естествено. Нали трябва да напише някакъв доклад. Стига вече. Да. Леле, смятай. А, ами смятам, да. А, а... То, това е част от причината, според мен, ние да си нямаме доверие в момента в обществото. То е в една такава отровна среда, като да. постоянно слухтене. 4... Да, да. Сега не знам дали е чел. Нищо от това години. обаче не можах да намеря. Аз знам за това, че той е бил такъв, както и за други. Знам от хората, които тръгнаха да, така, да фамилиарничат с мен, когато решиха, че аз ще правя голяма кариера. Между другото, мен ми предлагаха да бъда в правителството на Филип Димитров, но аз отказах, защото вече бях отишъл в БТА. И казах, че не мога да подведа колегите си, на които са ме избрали на практика за директор на БТА. И то-що да. съм назначен за указ на президента. И така нататък. Мен ми е любопитно самата държава, как е функционирала. да, те очакваше че аз ще вървя някъде много нагоре в кариерата, но аз така и не пожелах да се занимавам с политика или да влизам в партии и така нататък. По повод на атмосферата, пак тук тия дни писах, бързо ще го преразкажа, писателя Алексей Толстой в Съветския Това е автора на много неща, но най-вече. Брат на ли беше. Не, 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 той е. По... еди кой си коляно, но е толстой. толстой. И е Алексей, не е Лев. Това се случва по времето на Сталин. Той между другото носител на три сталински награди. Бил е на пиедестал. И въпреки всичко му пращат доносник който да го... Проверка. Който да го, да го И който от вратата влиза и почва с следното. Ей, какъв народ бе! Значи, идвам сега в трамвая. Абе, само едни намусени хора. Е га не се чува. Няма смях, няма нищо, при което да се е стои на очи и казва. Аз такова нещо не съм забелязал. Виждам само усмихнати хора, радостни, доволни, щастливи. Издържа малка пауза и казва. Така да предете. Много е хубаво това. Да, да. И то, говорим за човек, който е бил на пиедестала на, на режима. Ама добре, ето хубаво. Щом това са били условностите на режима и то е било неизбежно ти, когато си част от тези служби, да се държиш така и това да е твоето поведение и твоята работа. Никога не съм бил част от тези служби. Това е, беше път. Добре, каква работа път, извършваш? Път. Ти? Не, е, никаква. Досието ми е, е, е аз сам го обявих. Аз съм единствено в България Факт. от известните, Факт. така да се каже. Сам си признаваш да... въпросите. От... В момента в който стана възможно да погледна, защото преди това не беше възможно. Трябваше да има закон. А, като излезна закона за достъп на досиетата, аз веднага подарях заявка, проверих и видях за какво става дума. Вътре е пълно с дабри, които аз не мога да разчита, защото всичко е нещо като кодирано написано. Не знам, не мога да, не мога да го прочитам. Във всеки случай няма нещо, което да ме дискредитира мен. Защото аз нищо не съм вършил. Но, а, за ама да... обясни го това, защото и на мен не ми е за, ясно. Защото... Какво... Еми на мене не ми е ясно. Как така нищо не вършиш е, пет години? Е пет години в 10, не съм... само ти стои името. Нищо не са ми възлагали. Е, това е. Опитаха се в самото начало да ме попитат там един високопоставен другар явно от посолството. Дали не мога нещо да му казвам, какво си говорят другите. Аз само се обърнах, бяхме на крайбрежната улица. Само се обърнах на другата страна и той разбра, че с мен няма да стане и това е. Ама това трудно биха го повярвали. Майко, хората, ще да вярват, аз няма да, да, да няма да ми се моля на колене. Цето да, е ми е на, многократно е публикувано и с него се занимават а, разни. Желаещи и така нататък. Не могат да извадят от него нещо. Даже е, има една огромна лъжа, която пуснаха във Вестник Стандарт, че, че съм бил получавал пари за това. А то всъщност на досието пише, че тези, които са водещите, Те са получавали. Еми, естествено. Това са... Как приключва всичко с държавна сигурност? При теб? По, е, по естествен път. те, че не си читав за тази не. работа и те разкарват. Аз казвам, че аз още по това време поисках оставката на Тодо Живков. Добре, бе, може... човек, що не си бил в лагер тогава? Е, защото беше 89-та година. Вече нямаше за не, кога. да. Да. Беше на, на среща на а, така наречената. Малко преди 10-ти, т.е. Април, пролета на 89-та година. Uh, имаше среща на младата творческа интелигенция, сега се сещам как се казваше, в НДК зала 11, сегашното кино Люмиер mm -hmm. на НДК. И аз там между поканените, защото известен. Там бяха штурците, които се сетиш, нали? млади хора. Защо? Защото от високата трибуна, Нали, високопоставени другари да разкажат какво е говорил другаря Живков пред творческата интелигенция. Той всяка година имаше по една такава среща с творческа в Бояна. Значи тези процеси са започнали от така малко по-рано, от преди десети, да се излагат някакви разговори. Не, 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 това, това, това и имаше от много години. Аз говоря вече 89-та година, поредна среща на Тодор Живков с творческата интелигенция в Бояна. И излиза статия в работническо дело, която обяснява за какво става дума и между другото в нея пише, как държавния глава, защото те почнаха да го представят повече като държавен глава, отколкото да. партиен а, да. лидер, да, за да може да бъде така международно признат, а, как държавния глава казва пред творческата интелигенция, а, че трябва да започнем да спазваме конституцията. И аз като го чух това на въпросната конференция, поисках думата извън протокола, защото не съм се записал за изказване, там някой ще е да получат инфаркт, като чух какво казах. Аз казах, викам, какво казах? Помниш ли си точните думи, с които поиска Абсолютно точно, този Но дължи. това, например, го няма в досието ми. Нали? Много интересно. Прочислено да. Прочистено от неща, които биха могли в след 10 ноември да ме представят в Давай, досвете, цитирай се от 89-та, 25 години. Казах, дължи, че първо ние тук се лъжим за успехите на социализма. Ако всички знаем, че това са глупости, не е вярно. Има дефицит, има провали. Има... Това е едно на ръка. И второ, след като държавния глава казва, че ние те първа трябва да започнем да спазваме Конституцията, той трябва да си подаде оставката. И тия те щеха да припаднат, дето бяха там на трибуната. А Живков беше ли там? Не. Не знам дали Бимил Кобалев беше или Георгия Роданов от СК. Водеж беше Явор Цаков от радиото. А Живков като разбра какво Живков станало? не знам като разбра какво до сега. Дали да са му на Живков, не знам. Но във всеки <същи> случай в залата двама трима наскачаха и започнаха да си фърлят капите. Решиха, е, <същи> че сме ги почнали. Знаете ли го той <същи> Е, дето е. е, един милиционер го на, е, настъпил някой в трамва и он е се обърнал, му шибна и и трамва го спукал от бой. <същи> Всички му <сме>, са <същи> нехвърни <същи> го И ги арестували и ги питат защо бе. Е, ми вика, мислихме, че сме ги почнали. <същи> <си> <си> Та така, горе-долу, някои в залата си мислиха, че сме ги почнали, но резултата беше, че ме спряха от всякакви публични изяви в резултат. Но това, Не, ти... Даже през деня да ми бяха записани едно интервю за вечерната, имаше в 10 часа късна емисия. От БНТ, то тогава друга телевизия нямаше. Ага. Е, и аз още като ми взимаха интервюто, им казах, викам, аз съм сигурен, че вие няма да ми излъчите за вече. А, не, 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 получили инструкции и не ме излъчиха, разбира се. И край. Това не, не... Дай плавно да преминем към моята любима тема, именно за дезинформацията. Тя е така или иначе и твоя любима. А, към 2023 -та, така, година, годината в която сме в момента, ти каза, че ние я печелим, защото рейтинга на Путлер пада в България. Аз просто виждам обаче какво е положението... Е, аз говоря с... чисто социологически. Да, да аз, аз обаче виждам какво е положението в малко по-младите пластове на обществото и нещата никак не са окей. Okay. Съдя, по хората, които създават някакво съдържание в YouTube. Аз наистина говоря това, старая се да го правя във всяко свое видео. Говорим за много гледания, говорим за страхотни лъжи и неистини, които се ти режират. Защо това се случва? Само но ще ти кажа, малко ще върна, съвсем малко, с един кратък коментар с задна така да. Към лентата да се върне, да, да, да. Каквото и да кажеш от тук нататък в предаването, и каквото да сме казали, бъди сигурен, че същите тези, за които ти говориш, ще извадат от контекста нещо, каквото съм говорил или каквото ти си говорил а, по темата за десе. А, съм абсолютно бъди бъде, бъде, бъде абсолютно сигурен. И така ще го извъртат. Така ще го извъртат, че няма да се познае. Мен веднъж в един жълт вестник ми извадиха думите от контекста по този начин и излезе, че, че аз съм донасел лично наживков. А аз казах, че в БТА ни бяха впрегнали хората, които знаем езици, да пишеме, да превеждаме. Примерно, CNN се беше появила телевизията и превеждаме от CNN новини, които са обаче само за вътрешно ползване, нали? mm -hmm. защото CNN не говорят а, като работническо дело. Нали? Да. А, и този бюлетин, който ние сме писани, се изпращаше в един екземпляр и са го давали на Тодор Живков. Това съм казвал аз. А излизала в заглавие и Воинджев донасех лично не. на Тодор Живков. Значи нещо такова, Виж, нещо не такова може... ще бъде. Да, то не може да ме очуди. Очудва до... или може би по-скоро ме озадачава и ме плаши това, че не се прави достатъчно на държавно ниво, за да се ограничи тази дезинформация. Съдя и по едно интервю на министърът на отбраната Тодор Тагарев от преди няколко месеца, той каза в студио, че а, България все още не е намерила начин, това са моточите думи, да се справи с дезинформацията. И аз самият съм така, дори на моменти, демотивиран да изобличавам всички тези опорки, които ни се набиват от всякъде. Какъв ами... е хода, щом държавата не прави достатъчно? За голямо, тя не прави за голямо нищо? съжаление има големи натрупвания. Да, всичко това е в резултат на дългогодишно толериране на тази пропаганда. Аз за това съм изумен сега, като наблюдавам как едни се писаха първи евроатлантици, обаче по тяхно време процъфтя цялата тая работа. А, сега, дали не се състезават, кой е по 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 тази писта, обаче рашизма тук е укрепна, пусна корени, тук то не бяха демонстрации, техни факелни шествия, какво, какво ли не, разиграват си троянския кон както си искат. А, а България третират като троянско магаре. А, веднъж го написах така и после даже видях, че някъде съм бил даже цитиран. Имайки предвид, че ние сме най-бедната страна в европейския съюз... Но те най това напрекъснато го повтарят, което е много нахално от тяхна страна. Защото България има, а, онзи ден гледаха много интересна статистика, а, по, по лично богатство... На глава от населението, мисля, че е на възрастен човек, не знам какво е тази статистика, някаква на ООН или Забравя съм точно, но а, с карта на, на Европа, да. българите сме около три пъти по-богати от руснаците по този показател. С около 22 000 долара на глава от населението, руснаците са 8 000. И тези наглеци непрекъснато ни навират нашата бедност в очите. В, в да, по-бедни сме от Франция, която има 161 хиляди, или от Германия, която е 60 хиляди долара на глава от населението, и, или от Италия с 140 хиляди. говоря приблизително, там има още някакви други отзад начислени. А, но България е по-богата -по, по този показател. В крайна сметка това е важно. Как живее отделни човек. А, и тук в България да кажеш нещо добро за живота в България се смята за голямо табу. Едва ли не е обида. Затова защото наистина има бедстващи хора. Кой спори с това? Аз съм социално ориентиран човек. Аз мятам, че трябва да се помага на бедните. Разбира се. А, не, не мога да отръка, че има и бедстващи и така нататък. Но ако гледаме едро нещата, България е увеличила своя вътрешен, брутен вътрешен продукт, откакто влезе в Европейския съюз. Три пъти. Факт. Три пъти. Факт. На какво се дължи това? Защо никой не смее да го каже? Като че ли това е, а, нали, а, веднага ще го за, а, че се гаври с. А, тежкото положение на народа. Ако, ако кажем този факт, не би. Българите се избиват с стотици хиляди да пътуват по чужбина. Кога Добре, е моля било се. Това? Никога да. не е било в българската история това. Така е, така е. Дай да набележим някакви конкретни действия, които трябва да се вземат според теб от твоята камбанария, за да може наистина това влияние да се ограничи. Защото с един автор, издаваш нали, безспорно смислени книги в твое лице, а, очевидно положението не става. С един влогър или двама души в интернет, дето само повтарят, той е лъже, той не говори правилно, пак няма да стане. Тук трябва да се вземат някакви много по-масштабни действия, за да може а, кодът ни на мислене да се промени. А, сега не мога да влеза в ролята на Демюрг, нито на хирург, на, на това е, болно от това заболяване, расизъм, общество. А, това е толкова ирационално, че, че няма накъде. А, трябва да се говори а, на базисна основа. А, да се пита а, ти познаваш ли някой, който да иска да отида да живее в Русия? Uh, няма такива самоубийци. Дори uh, има богати uh, расисти. Много богати. Защо не отида да си купи имот в подмосковието? Ама той много обича руската култура. Ще може да, всек... Салавиов вила в Италия. Да, uh, не, не, говоря, питам българите, защо не отидат там uh, не. Да, да, да живеят. Не, не, не да ги гона. Къде е логиката ти да обичаш толкова много матушката си, а па да не вземеш да инвестираш някой долар там? Ето Нито си, да, си пращат доброволно, да, нито си пращат доброволно децата. На времето ни а, а, изпровождаха с десетки хиляди. Нали, сега изведнъж няма никакъв интерес. Нали, Ушки е много велика културата им и там духовния им свят и всичките тези неща. Аз това не разбирам. Дори в някакви млади момчета, човече, които ползват абсолютно всички благини на Запада, много често дори са студенти в западни държави и в същото време говорят с такова преклонение за братския руски народ и за тази вечна дружба. Че, първо това, това е пред, ме предадено по някакъв начин от предишно поколение. Можем да бъдем почти сигурни. И от дезинформацията. И от дезинформацията, да. И трето, и според мен е водещо като като причина за расистското влияние в България е специално сред младите ми се струва, а пък и също и по защо не, е, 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 е възприятието на, на, на Путлер като, е, е, като спасителя от Статуквото. Защото Статуквото в България е западно. Да. Ние сме тук западна държава, тук са ни превзели е, американците, европейците, а пък Путлер той са ще им даде да се разбере. Особено ако аз, живота ми е мизерен, Uh, някой голям герой, юнак, батюшка, ще трябва да размаха боздогана и да отмъсти за мен. Аз не мога, защото съм малък и слаб, обаче този богатир, дето е 160 и няколко сантиметра, uh, той сега ще им разгони фамилията и затова аз го обичам. Uh, това е общо за това логиката. Да, да. Много добре го синтезира. Uh, за, за това става дума. Има хора, които виждат в, в техно лице това. А, ако не са те, американците съвсем ще ни превземат. Аз искам питам, в какво отношение са ни превзели американците? Колко американци виждаш ти на улицата? Колко а, а, американски войници да виждаш, понеже се говори нали, НАТО тук, базите. Аз лично не срещам такива, но му се не видя. Сега вярно, че съм в София, не хода в граф където има някаква база. Но това е абсолютна фалшива новина. Най-големите монополи в България са руски. Аз един път на една опашка един се опита да ме закачи на тата Е, господин Инжев, как е, как е, викам, е, както обикновено. А, нали, американците тук, викам, господин, не можете ли да ми кажете кои са най-големите монополи в България? ли, господин? Не, той, той не очакваше. Такова. Викам, защото аз много бързо ще ви кажа. Това са Лукойл, Газпром, Росатом, строй. Това са гигантите, които оперират на българска територия и които нямат аналог западен, тук да не говорим за американски, които въобще не ги интересува. Един се опита, концерна Шеврон, който е наистина гигант, да търси дали случайно не разполагаме с това, което американските сателити са видяли. За шистовия газ. Да, са видяли от космоса, че България почива върху море от газ, нали? И как се включиха тогава екоактивисти? Ами, това стана предизборна точка номер едно на Ивайло Калфин, който беше Томя... кандидат на БСП през 2011 година за президент. Първата беше да изгоним шеврон. Как така ще търсим шестов и, и те го постигнаха. Аз винаги съм казвал, да, предстои дълъг разговор. Дали е екологично добре или зле да се добива, да се добива забележете на в газ, но, но няма спор по въпроса, че ние трябва да знаем дали го имаме или не. А те забраниха в мораториума, който Борисов наложи, буквално даде три дни срок на депутатите си през януари 2012-2013 година, да, да изковат закон и те преписаха за три за нощи френския закон, който забранява добива, да забележете. Само, че в българския добавиха и търсенето. В резултат... Наш пръв Евроатлантик. Да, в резултат на това, България няма доказателства до ден днешен, че е потенциално богата от гледна точка на природния газ, за който сателитни снимки американски са казали, че почиваме върху море от шистов газ, който може наистина да е вреден в ракинга. Аз не, не, на тази тема не искам да споря. Нали, макар, че много се спекулира за нея, да не говорим, че технологиите се развиват и така нататък. Но да знаеш или да не знаеш е много важно да. като преговорна на да. позиция, когато отиваш ти с един монополист като Газпром, който водеше България като мечка на синджир за носа толкова години и определяше цените и точка по въпроса, защото е монополист... А, а друго е да седнеш на масата и да кажеш, абе, вие са ако много ни притискате, ние ще развиеме нашите си собствени, пък нашата си работа, дали е вредно или не. Добре, в момента сме газодиверсифицирани, е, да, нали? Така. Да, Това е една от големите заслуги на, на новите, така да се каже, политики и политици. Да, а, да. Защото тук не искам да откроявам отделни партии и така нататък, но, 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 е, но е факт. Важен въпрос, го за една нощ. важен въпрос. Ако економически успяваме да се на да, ако економически успяваме да се еманципираме от подобни руски корпорации, ще успеем ли с времето и на чисто информационно ниво да се еманципираме от а, кремълските говорители у нас? Ми не знам кои сме те, ние, ние с двамата май сме се еманципирали, обаче а, а, там е работата, че. А, обществото. Говорим за обществото, говорим за наистина медиите, които достигат до милиони хора в, в България, а всичко това е свързано с тип политика и най-вече политическа воля. Сега самия факт, че посегнаха на такива икони на руското влияние в България като Лукойл, макар и до този момент не сме видели резултат, но се говори, даже днес четох, че Лукойл обмисли да си продат активите в България. Това е най-големият работодател в България, между другото. Отново пак са руснаците, отново пак са те. Uh, вече говори, че uh, все пак има такива сериозни намерения. Затова uh, аз много се надявам, че mm, по съюзническа линия ще получава България подкрепа в това отношение. Е, ние получаваме. Си... Е, ние получаваме, просто трябва, трябва едно поощрение, защото оставени са мисле, русската руската мечка сме много зле. И нейните, и нейните тук, девиации на тази мечка защото не знам как да ги нарекам, към мечета ще прозвучи много мило, но те не са никакви мечета, те са, те са хиени по-скоро, ко които, които тук а, се опитват да, да не пуснат кокала, който са захапали в, в България и въртат и случат и всичко свеждат до, до историята и до пустото онова, тяхно освобождение. Аз не случайно написах книга по този въпрос, защото там е, там е заровена и не е мое откритие. Аз съм цитирал уважавани историци български, включително и такива, които са на пророчески позиции, които признават, че в 3 марта Исан Стефано е, се, крие, се крият корените на руското влияние в България. И през корените през на дезинформацията, ами, ами, да го кажем директно. Да, защото това наистина е една. Абсолютно преднамерена измама и това се вижда от записките на Игнатьев. На българите да бъде внушено, че, че заради тях се води тази война, а всъщност последното нещо, което иска Игнатьев е българите да бъдат свободни. Той го казва. Да си имат, да имат дарм за. Точно така, атака на... Той го казва на много места. Константинопол. Значи, той първо е такъв тежък реакционер на самата руска основа и антисемит. Той написва антисемитските закони на Русия след като а, го прибират от а, злополучната му дипломатическа мисия, защото тя е провал. В крайна сметка, след като неговия предварителен договор се проваля а, и се ревизира само три месеца по-късно в Берлин, това е гръм, гръмко проваляне на руската дипломация а, на, на Балканите. Но въпреки всичко си го прибират а, в Русия и го правят министър на вътрешните работи следващия цар след като убиват Александър II. Любопитен и пише въпрос, антисемитските да. въпроси. Това са първите а, а, закони. Това са първите антисемитски закони на държавно ниво. Не, че не е имало антисемитизъм преди там или другаде, но Русия издига антисемитизма на държавно ниво и после Хайре Химлер, 35-та година, а, е следващия. 50 години по-късно. Да, мен ми е любопитно за отношението към освобождението в а, България и в а, обществото ни преди и след девети септември. Има ли някакво, някаква закономерност? Засилва ли се тази линия, че ние сме освободени, че трябва да сме вечно благодарни или тя винаги е било на константно ниво като наратив? Най-големия парадокс е, и това трябва да го чуят всичките, които се вбесяват от целият наш разговор, най-големия парадокс е, че най-големите противници на тезата, че Русия е дошла да освобождава българите, са били социалистите. Ама това е до 19-та година, когато булшевиките овладяват българската социал-демократическа партия да. на Благоев. Благоев държи, държи речи, в които изобличава едно към едно руската имперска политика, да. и точно с тази теза че те идват тук да, заради Босфора и ненете, а не заради България. И това е тезата и на Георги Димитров. Аз съм публикувал негова статия от... 900. Е интересно, и, че... не знаех, че Млад... Младият Георги Димитров, работнически такъв, писач, Uh, пише във вестник uh, не е работническо дело сега по памета ни, когато не съм сигурен по-добре да не казвам, за да uh -huh. не бъда вменявано, след това, че бъркам. Работнически вестник май се казваше. Няма значение. 2014 година пише пламенна реч срещу, срещу тезата, че Русия е освобождавала България. Това е била линията на българската социал-демокрация до момента, в който партията се бълшевизира под натиска на, Тоест, на бълшевиките ни... 19-та година. Да, ако не бяха дошли, тогавашните леви. Леви, може би, ако въобще го нямаше целият комунизъм, ще тяха да бъдат като сега европейските леви. Е ми, не нещо да, такова, много, предполагам. В смисъл, Димитър Бългоев. Много, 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 много е възможно. Не, и големия гаф на Димитър Бългоев е, че бил македонист. Сега това е друга тема. Да, да. да като, но, както и Димитров. Но, да, но, но истината, е, истината е, че до тогава, до 19-та година, българските леви са били яростни противници на, на, на всичко руско по простата причина, че Русия е била олицетворение на потисничеството както се наричали, тюрмата на народите. А тя е била също всичко ляво, прогресивно, ново и така нататък. И те са били защитници на всякакъв вид консерватизъм. Гарант на монархиите преди да падне собствената им монархия в Европа. Да. Са ослужвали са непрекъсно с войски на всеки европейски монарх, също когато има някакво възстание, особено на национална основа. Към, говорим за Австрия подкрепят с войски против италианското национално освободително движение. Унгарците ги колят, руски казаци, поляците ги колят, руски казаци. Даже в италианския химн им нещо се пее по този повод. Така че Русия, образа на Русия е бил такъв в очите на, на тогавашните българи. Големия, голямата промяна настъпва на С идването на, на Червената армия. Малко преди това, по комунистическа линия и по линия на съветската пропаганда, която започва да прониква, тъй като mm -hmm. те кормят все по-успешно германците, нали, съответно, а, настроенията, включително и след англо-американските бомбардировки а, над, над България, настроенията mm -hmm. започват а, да растат в полза на Русия. Но хората трябва да прочитат по този повод есетата на Георги Марков, в който той описва О, какви, какви, не, не, какви, са, е... какви са били настроенията. А, настроенията са били и, и яростно антисоветски до момента, в който по-голямата част от българското общество разбира, че американците няма да дойдат да ни освобождават и настъпва едно примирение. Това а, е да. някъде средата, края на 50-те години, когато разгромяват тук горянското движение между другото най-жиловото Uh, може би, ако не се брои Западна Украина и, и някъде малко в Прибалтика. Той е европейски прецедент. Антикоммунистическо, въоръжено движение. Да. да, защото е абсолютно доморасно. Не говорим за... Чужди корпорации, които наливат пари в горяните, ами, не. Ами, англичаните подкрепят а, а, борбата срещу комунизма в Гърция и солидарно с антикомунистическата да. армия смазват комунистическия бунт в Гърция. Нищо подобно. Българите за това са се надявали, че и тук ще стане така. Ема че сме от тая страна, на завесата. Обаче са се разбрали, а, за съжаление, а, а, че тук ще бъде съветска сфера на влияние. И съответно... На оная бележчица там между Черчил, Нази Сталин и Рузбел. е резултат на, на, един компромис, който е много тъжен за нас. Да. Иво, да, подготвил съм едно много смешно видео, което ти си го виждал, но искам да го припомня и на моите зрители, където и аз и ти участваме в една такава много любопитна сатира. Фундация Костя Копейкина Представя Награда Златени Брик Категория Гранд Джина на годината. Номени са и воинжев. Абсолютно лъжа, никакъв грант. Няма. И Стефан Попов, Джефо. В една класация с теб. Това е една от е, е, любимите им клевети по моя адрес. Защото, и за мен. Защото е, е, те неща трябва да се доказват в съда. Само че аз нямам желание и намерение с тези нещастници да ходят със съда, но това е абсолютно. Те съдат по себе си, понеже те са Рубаджи и са измислили сега грантаджия, нали? за да сложат нещо на кантара от другата страна. Те не могат да си представят тези хора, че човек може да защитава кауза без някой да му плаща за това. И понеже универсалното зло за тях е Америка, Нали, си го измисли. Аз съм кандидатствал два пъти в Америка за България и двата, двата пъти не ме е... Благодаря не, ти, това, ти, че го казваш, защото това за свидетелството е достоверност и истинност. Благодаря. Но то може да се провери. Да, да, Акар, да. Акар, че честно казвам, не съм кандидатствал писменно, просто отидах на разговор. Един път, нали, реших, че втори път няма, ама там някой ми каза, бе, иди, иди, все пак може да стане. След няколко години пак пробвах, отново по същия начин, мълчали в отказ. Защо? Не знам. Там ударих на един български камък, който е прави тези първи срещи и интервюта. Да. Пък аз не съм натрапник. Сега, ако ти дадат подобна ентифа, че не си желан, по някаква причина, не знам каква, э, не досаждам. Въщо Но това, вече... не ме прави, това не ме прави противник на долара. Нали? О! Да, Шегувам се, защото те нали, са противници на еврото. И... Да, да, да. Пределно ми е ясно. Това ме малко натъжава, че една такава лъжа, повторена сто пъти, тя става истина в ушите на немалко хора. Защото когато те видят по улицата, си казват точно това. А, е Америка за България. За мен си казват също. Аз също лев не съм вземал. Ходи, обяснявай, че нямаш сестра. Еми, това е положението. Това е, това е силата на клеветата. Тя е на като бомба, да, както, си, както пее Дон Базилио в в съответната опера. Да, ми това е цената, Тя е която... като бомба. <същ> <същ> това се го е Арията на клеветата, да. Ми хубаво да поприключваме, а? Тук си давахме да, жега да, два да часа. Да помахаме ли? Да помахаме на камерата като за последно. Това беше всичко от нас. И Воинжев беше мой гост и гост на канала Чефо. Беше удоволствие е. да събеседвам с толкова недезинформиран човек. Мога ли, мога ли да кажа, че атмосферата беше задуш... задушевна, за което е за разлика от задушната атмосфера в някои други стадия? постарахме се. в крайна сметка искаме всеки гост да се чувства като у дома си. А ако искате подобни разговори да могат да съществуват, да продължават да се създават в едно студио, в мазето на студентски град, моля ви, цъкнете един абонамент на канала Чефо. Може и да подкрепите труда ми в PayPal. Patreon, Revolut, с YouTube бутона Thanks или просто най-добре да станете част от нашия отбор, наречен Клуб Лъв. Благодаря, до скоро! Реши да не съм още накрая да кажа е да ти изпратят една печка.